Извинявайте за закъснението и трябва да поговорим за дисциплината, защото все пак не сме на пазара и намираме се в Божието присъствие. Сестра Мария предложи и ние сме го правили това един път в седмицата, въпроси и отговори, защото има хора, които ги вълнуват някои въпроси, а никъде по църквите не отговарят на тия въпроси. Нали, най-различни въпроси относно спасението, може ли да се влезе в небесното царство без да говориш на език, може ли еди какво си, може ли без новорождение, може ли без водно кръщение. Разбира се, може, това стана с разбойника на кръста. Ние не знаем дали има водно кръщение, но Исус му каза, днес ще върнете с мен в рая. Но докато на нас Господ не ни е казал, не ще бъде с мен в рая, необходимо е завет с Бога, водно кръщение, новорождение, всичко това е необходимо. И за това са важни тия въпроси, но работата е в това, че както по-рано, така и сега веднага започнаха, хората стават, искат да свидетелстват, задават въпроса и отговарят. Самите те си отговарят. А това е желание да получават и да проповядват, това става главно от милите сестрички. Но много добре е Бог да ги употребява за благовестие, да водят души при Господ, да разнасят брошурки, да разнасят книги, Евангелия, да говорят на хората, но трябва да изпълняваме Словото, което е категорично, съжалявам, че трябва да го кажа. Не имам нищо против сестрите. Нали, казвам ви, чувствам ви като мои сестри, но трябва да изпълняваме слово, което казва, забранявам на жена да получава в църква и ако някой от вас е пророк или има Божия дух, ще разбере, че това е заповед от Господ. А заповед от Господ не може да я нарушаваме така и да правиме пазари в църквите. Ние вярваме, че тук има ангели, ние не ги виждаме, но ако Бог ни отвори очите, ще видиме, че присъства Святия Дух, присъстват ангелите. Сега продължаваме как и искате ли това нещо един път в месеца да го правиме, въпроси и отговори, но въпроси. Некой задава въпроса и аз питам. Има ли някой от вас да отговори на този въпрос? И той отговаря. Моето мнение е това, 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 това. Друг. Моето мнение е това, това, това. По този въпрос. Но въпроси, които вълнуват хората. Нали, не въпроси, които не са от големо значение. Нали, дали ще се кръстиш така, или ще се кръстиш така, това изобщо не го задавайте. Не има смисъл, защото ние сме го задавали на свещениците и казвам, защо така се кръстиме ние православните католици така, ами защото да не бъдем като католиците. А защо отслужваме Господ на вечера с клас? Еми, за да не бъдем като евреите. Еми, за да не бъдем като тия. Ама ние трябва да бъдем като Библията. Независимо къде е, макар че за кръстенето и за други неща го нема в Библията. Но има неща, които щом го има тук в тая свята книга, Слово на живия Бог, не може да мърдаме. Не може да мърдаме наляво и надава. Ама то е било едно време. То е било едно време. Сега чувам някакъв пастир проповядвал, че за братките на жените го немало Библията, това било предание. Вие вярвате ли го това, че е предан? Не, свети апостол Павел в Бога. Ама апостол Павел го е вземал, вика, от преданието и го е писал. Е, как не ли го пише в Фарите? Е, как не го пише го там, как да е, как се го предан? Аз отворение оставаме го на страни и това е. Край. Не може, не може така. Щом го пише тука, ние сме задължени да го изпълнявам. Ама то било за първата църква, за едно време. Нема едно време, нема сегашно време. Пише ли го, това е закон. Това е слово излезло от устата на Твореца на Вселената. И ние не можем да налево и надесно. Тука, каквото пише, това ще изпълнява.
Добре, кажи, брат. Понеже ти зададе въпроса, искате ли, нали... Да има такъв... И сега ще има гласуване и ставаме събрание на болшинството. Докато тази сестра предлага, ако ние кажем не, ние не я обичаме, не изпадаме втората заповед. Плюс това, друго нещо, това е мое мнение, да. Може да не се съгласи. Да. Сега вече разбирам, че ти искаш да има такова събрание. Не, брат Петре, мисълта ни е друга. Ама кажи си честно, бе, брат. Години наред, аз около 20 години съм в това ток. Да. Това си е от край време. Изведнъж не знам защо нещо стана. Ти ще кажеш защо спре, сега да се поднови, какво толкова. Ами спрело е, защото е станало, точно сме го превърнали на партийно събрание. Затова е станало. И сме казали, оскърбяваме Святия Дух, забравяме се, че се намираме в църква, забравяме се, че се намираме в Божието присъствие и почваме да се караме, един иска да наложи едно, другия да наложи друго. Може да си кажете, да питате, да си... Може да си кажете мнението, аз мисля това и това. А другите, които знаят писанията, вадат стихове от Библията и казват, да, но ето тук противоречи на това Слово Божие. За да може този човек, който така е убеден, да се оттърси от тая заблуда, да се освободи. Нали? Да се освободи, да бъде свободен. Защото така, доколкото си спомням, Господ е говорил на Дейвид Уилкерсън, слез от Амона, седни и питай хората какво ги вълнува. Какво ги вълнува? Как... Въпроси за вярата. И тогава започва съживлението там при него. Нали, в Америка, знаете, нали, отивай сега при тия наркоманите, отивай при бандитите и ние имаме такива хора, нали, сега между другото ви казвам, че в неделя е починала Радка Апостолова на 95 години. Много се е измъчила жената, но нейният внук Мартин е наркоман в тежко състояние. Не го знаят къде е родителите му. Станал е такъв клошар, нали, живее в покаяно състояние. Ето такъв човек, трябва да го намерим, трябва да се молим. Той дойде на Болина Люяда, застана на последния ред, стана и каза, моля ми се, имам много проблеми, молете се за мене и си отиде. Молете се за мене. Значи, такива хора, само майката и бащата знаят и чувстват какво, каква е мъката на това. Той е роден в църквата, там е израснал между вярващите и накрая отива в Америка, какво стана с него, нещо стана. Хвана се с тия наркомани, хвана се с наркотиците, това е робия. И на такива хора трябва да им помогнем, трябва да се молим за тях, които са в отеснение. Много поздрави имате също от брат Петко от Англия, баща му е починал също. Много са се опитали се, нали, лекарите там да му помагат, но той е спокоен за него, защото през цялото време той се е молил, нали, Господи, прости ми греховете, помилвай ме. Сега майка му и сестра му са налегло, показваме ги там по скайпа. Тя лежи от едната страна, сестра му от другата страна. Минават хората през тежки изпитания, ще се молим за тях, Господ да ги привдигне. Това коронавирус порази маса хора. Брат Цецо, нали го знаете, много зле, едвам говори горкия по телефона, да се молиме за него и той казва, аз вярвам, че ми постигна това зло от страх. Аз много се страхувах, нали, Йов казва, това от което се страхува, то ме постигна. И има нещо, верно, мой първи братовчет ми казваше, когато вика ядеш кисело млеко, копичка от кисело млеко, оставай, вика, един сантиметър отдолу не го яш, защото вика, като го сипат, остават частици от пластмасата и се отиват на дъното и тия пластмасови частички, като паднат, вика, в организъм, може да се разболееш от рак. И моя първи братовчет се разболее от рак на стомах. Той го е било страх, а аз си мия, нали, изплакна си копичката и си изпия водата.
От това, от което го беше страх, точно това стана. Кажи, брат. Петре, само да се върне за това момче Мартин. Това е всъщност внук на Димитър Апостолов, приятелът на Иван Бабуев, с които са... Не, да, са той е внук. Значи това е всъщност внук на... Димитър Апостолов. Проповедник. Или какъв е жил? На пастир. На пастир. Баща му е, беше дякон в Баптистската църква, а има нещо там, в този род има някакво проклятие, а чичо му се самоуби и братовчет му се самоуби и неговия брат, на Димитър брат му, искаше да се самоубива и ние с Димчо отидахме от тях, една нощ, седахме до 3 часа през нощта, те криеха ножовете, криеха, нали, това искаше да се самоубива. Това момче беше го хванал такъв демон на самоубийство. Молихме се, говорихме, до 3 часа през нощта и брат му ни изпрати вече с нас върме доста време и се оправи, завърши висше образование, консерваторията учеше и сега работи в операта там, виолончело и свири, не знам. Но оправи се, ожени се, има си дечица, оправи се момчето. Така че там има някаква проклетия наследствена обремененост. И когато ние сме, аз съм говорил с Апостолов, с дядо му, с... Не. Щом човек се покая, всичко се изтрива, всичко се... Ама не е така. Не се изтрива, защото ние виждаме какво става с това свидетелство с Димчо. Нали, аз сънувам сън да се отрича от греховете на дядо си Симо. И той пита майка си, пита баща си, имаме ли дядо Симо, но е възможно неговия дядо се ожени втори път за втора сестра Блага, която Бог е изцерил от рак, нали, е описана е в мирния договор там. Бог е изцерил от рак, тя беше болна от рак, спила се на кълбо, но той не знае нейните, тя почина, тя е втора жена на дядо му, да не би оттам да идва някакво проклетие. И той сънува сън, казах ви, нали, съня, че е застанал над една пропаст, краката му са така, нали, половината отвънка, и когато той казва, отричам се от греховете на дядо си му, една сила го грабва и го слага настърне от пропаста. А братовчет му, който е до него, пада в пропаста. Не знаеме, 32 душица назад, какво ни пречи на нас да кажеме. Отричам се от деди и прадеди до трета и четвърта и до десета рода. Защото до десета рода е за сексуалните грехове. Нали, там до десета рода да не влиза такъв, нали, син на... Нали, това е в Стария завет, Новия завет, може и проститутка да е, хваща да е, ако се покрая и в църквата, няма проблеми. Но греховете си, наследствените грехове, върват и затова се моли цар Давид. Господи, избави ме от кръвнина, защото в неговия род може да е проливана невинна кръв и тая кръв вика за отмъщение. И Бог е любов, да, Бог е любов. Но преди всичко е съвършенна справедливост. Съвършенна справедливост. Иска от нас, дава ни шанс да се отречем. По мирния договор, обаче от сърце, неформално. Абе аз го прочетах мирния договор, ама нема резултат. Ама то не е само да го прочетеш, ами да се видиш. Там е пропуснато. Като печатат, все понещичко махат. Нумерология. Нали знаете? Това число ми върви, но онова не ми върви. И това е дух. Хващате, и мен ми върви на 3, на 8 не ми върви. Нали, на мен това ми го е казал един дановист. И вика, на тебе много ти върви на 3 и на 5, а на 8 не ти върви. И аз като видя числото 8, и ме е страх. Ей, утре 8, дали няма да ми върви. А това е лъжлив дух. И като му повярваш, той те хваща и почва да те плаши. Дойде ли
Осмица или седмица, а това е еврейско число, седем няма да ми върви. Казвам като пример, нали? Но ето това нещо е махнато от мирния образ. Защо бе, братя? Защо ги махате тия работа? Като печатите там. Отново трябва да се върне. И едно по едно. Едно по едно. Едно по едно. Има ли го това? Страх ли ме от един котка? Страхувам ли се от черна котка? Страхувам ли се? А той, той действа, той е дух. Като мине котката и ти караш колата, е, мина ми котка под. Ама, веднага трябва да си готов. Да ми минат 100 котки път, Господ е с мен, няма страшно. Няма страшно. Така, добре. Ако имате въпроси, казвайте, но въпроси, без да давате отговорите. Ама днес защото... не е последния ден. Моля? Не е последния ден. Е, няма значение. Добре. Ние ще прочетем, защото сега тази глава е малка. И пета глава, има малко да поговорим. Помислете си по въпросите, но преди малко ще прочетем. Пета глава от Откровение. Ще кажем няколко думи и тогава се подгответе за въпроси и отговор. Сега, като каже някой въпрос, ако има да пита и го вълнува, а не въпрос, който той знае въпроса и иска да го наложи отговор. Иска да наложи отговора на хората. Нали, сънувах, че съм на събрание в Академия на науките, на академици. Обаче тия академици всички са мъртви. Те са си заминали. И са затворени, и са заключени в една тъмница. И те си говорят, академиците си говорят. Единия казва, когато съм си казвал мнението, и съм го налагал на другите, винаги съм съгрешавал. Когато съм си изказвал мнение и съм го налагал на другите, винаги съм съгрешавал. А когато съм си изказвал мнението, без да го налагам на другите, хората са ме разбирали. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Да. Когато искате да кажете вашето мнение, кажете го, хората ще ви разберат. Но когато го налагате, веднага в другите хора се появява реакция на защита, да не би да искаш да го контролираш. И той веднага почва да реагира. Разбирате ли? Затова не нито може да си кажете, но без да го налага. Млакой, аз какво кажа, това ще бъде. Това да не бъде. Моля ви. Добре, сега ще прочетеме пета глава. Ако има и по нея нещо да кажем, да по... говорим, но тук виждаме това, което апостол Йоан вижда и Божия дух говори. И видях десницата на Онова, който седеше на престола, книга, написана отвътре и отвън, запечатана със седем печата. И видях силен ангел, който викаше с висок глас, кой е достоен да разгърне книгата и да снеме печатите й. И никой не можеше нито на небето, нито на земята, нито под земята да разгърне книгата, нито да я гледа. И аз плаках много, че никой не може, никой не намери достоен да разгърне и прочете тая книга, нито да я гледа. И един от старците ми рече, не плачи. Ето лъвът, който е от юдиното коляно, коренът Давидов, победи и може да разгърне книгата и да снеме седемте и печата. Погледнах и ето след престола и четирите същества, тук е животни, но на небето нема животни, и сред старците стоеше ангел Агнец, като заклан със седем рога и седем очи, които са седемте духове Божии, разпратени по цялата земя. Той дойде и взе книгата от десницата на Онова, който седеше на престола. И когато взе книгата, четирите животни и 24-те старци паднаха пред Агнеца, държейки
всеки от тях гусли и златни чаши пълни с тамян, които са молитвите на светите. И пееха нова песен, думай, достоен си да вземеш книгите и да снемеш печатите и, защото ти бе заклан и със своята кръв ни изкупи за Бога от всяко коляно език, народ и племе. И ни направи пред нашия Бог царе и свещеници и ще царуваме на земята. След това видях и чух гласа на много ангела около престола и около животните и старците и броят им беше много милиони, които говореха с висок глас, достоен е закланият агнец да приеме силата и богатството, премъдростта и могъществото, честа, славата и благословението и всяко създание на небето и на земята, под земята и морето и всичко, що е в тях, чух да говори. На оногова, който седи на престола и на агнеца, благословени и чест, слава и владичество во веки веков. И четирите животни казваха амин. И 24-те старци паднаха и се поклониха на живеещия во веки веков. Амин. Коя е тая книга? Книга с 7 печата запечатана. Какво става, когато един християнин се покая, когато сключи завет с Бога? На небето има една книга, за която и Моисей говори и казва, отпиши ме от книгата на живота. И помните ли Бог какво му отговори? От книгата на живота ще изтрия оня, който е съгрешил пред мене. Понеже евреите съгрешиха и той, нали, искаше да... и да бъде изтрит от книгата на живота заради своите брати и сестри. Значи в тая книга може да бъде записан някой, но може и да бъде отписан. Защото се проповядва един път записан човек книгата на живота, не може да бъде отписан. И тук става въпрос и за кръщенетата. Нали? Сега, понеже скоро слушах там един пастир да говори, че тия кръщенета с поръсване не са... Православните кръщенета не са реални и че човека трябва с пълно потапяне, нали, с пълно отричане, човека трябва да е вярваш, а не да се присмива, когато го кръщават и така нататък. Но... аз вярвам, че когато един човек се кръщава в името на Отца, Сина и Светия Дух, неговото име се записва в книгата на живота. И неговото име е записано там. Нали, дали е в православното, дали е в католическа, дали е в евангелска, каквато и да е църква. Има много свидетелства за това, как има един случай, едно еврейче, една слугиня, той е болно, умира и тя го кръщава и това дете веднага оздравява и след това става проповедник, става мисионер. Въпреки съпротивата на родителите, даже на еврейската общност там се съпротивлява и тогава тази жена става и казва, той е кръстен, аз съм го кръстил. И хората мислят, че тия кръщенета не са реални, они не са реални. И въпросът ми е задаван на мене. Добре да и Тодор Живко е бил кръстен и всички комунисти преди 9 септември са били кръстени. Какво става с тях? Ами ако се обърнат към Господ, кръщението си остава. Но ако те се отричат от Господ и казват, не вярвам, това е лъжа, това е измама, това е заблуда, името им се изтрива. Които се грешават и се отричат. И кой отговаря на този въпрос? Господ Исус Христос. Който се отрича от мене, и аз ще се отрича от него, и няма да изповядам името му пред Отца и неговите ангели. И така в тая книга са запечатани и са записани всички милиони, милиарди човеци на земята, които са живяли на тая земя. И ако ние сме повярвали, и ако ние
сме тръгнали в Божия път и сме новородени, нашето име е там. Кога може да бъде отписано? Когато се засрамим от Бога, когато се отречем от Бога и когато извършим смърт и грехове, когато се самоубием, запомнете тая дума, когато се самоубием, името ни ще бъде изтрито от книгата на живота. Затова трябва да се внимава с такива декларации. Нали, аз самоубия, аз самоубия. И не се намери никой, нито на небето, нито на земята, нито под земята. Какво значи тук под земята? Под земята съществува живот. И ние вярваме, че там се намира преизподнята. Там се намират душите на ония, които са починали преди възкресението на Господ Исус Христос. Там са били и Авраам, и Яков, и този сиромаха, който след като умре, ангелите го занесоха в лоното на Авраам. И сега, нали, аз го вярвам това, един евангелски пастир украинец е умирал след една катастрофа и неговата душа, ангела, я занася точно там, в преизподнята. А той е кръстен, той е, нали, проповедник. Какво става с такива хора? Става това, което става сега с COVID-19 и с другите наказания. Ако някой слуша Божието Слово или го проповядва, но не го изпълнява, какво става? Идва COVID и го от нас. Ако слуша Словото и не го изпълнява, може да не е COVID. Идва война, идва прокоплемония, идва нещо друго. Идва наводнението, идва рак. Слуша и не го изпълнява. Тук е грешката на милиони и може би и милиарди християни, които си мислят, че след като са кръстени във вода, или след като се покаяли, или след като се изповядали, или нещо друго, те вече са си осигурили небесното царство. Те са си осигурили небесното царство и могат да правят какво си искат. Не може да правят каквото си искат. Съществува едно учение, че, нали, аз съм го слушал при баптистите специално, не че имам нещо против тях, но там съм го слушал. Щом човек е новороден, той да иска не може да греши. Това не е вярно. Човек винаги може да греши. Но трябва да знае, че ако той е новороден, ако греши, ще яде бой. Ще яде бой. И колкото повече греши, толкова по-жестоко ще бъде наказан. Защото Господ не желая неговите деца да погинат. А горко му, ако той греши и не бива наказан, тогава той е незаконно роден син. И така в тая книга на живота са милиарди човеци, записани от създанието на света, от Авел и до наши дни. Когато днес някой може да се кае, името му се записва в книгата на живота. Но аз заговорих за това, аз съм го казвал за водното кръщение, защото аз два пъти съм кръщавал. Един път в Православната църква, един път в Пенесятната църква, в река с пълно потопяване. Нали, тук някои си въобразяват, нали, че при кръщенето се измива греха, нали, но това не е така. И след като една сестра, която страдаше от епилепсия и не беше кръстена, нейните родители бяха комунисти, и тя се кръсти в православната църква в Света София, епилепсията изчезна. Аз имах едно видение, че както тя е стъпила в купела, нали, и свещеника я поръсва, отгоре
некакъв мъж се засили да я удари, но вместо да я удари, падна в купела и през купела отиде в земята и потъна в земята. И чух думата Захария. И тази жена след кръщението ѝ в църквата Света София, епилепсията изчезна. И когато я питах има ли такъв човек в нейния род, оказа се, че нейния прадядо се е казал Захария. Но той не е той, а греховете на нейния прадядо. Той е вършил някакви грехи. И когато тя се отрече и отиде и се кръсти, нещата се промениха. Затова тия, които проповядват, че с поръсването в православната църква, че православното кръщение не е вярно, лъжат. Да знаете, че тия пастири, които говорят от Авона, че кръщението в православната църква и в католическата не са истински и трябва да се кръщават отново в техната църква, лъжат. Трябва да говорим истина. И понеже тогава, нали, аз се усъмних за тия мои две кръщения, защото започнах да посещавам Божия църква и тогава покойният брат Борис, брат Петър, ти имаш ли водно кръщение? Да, викам, таман две. Той казва, къде си кръстен? Едната е в Пенисатната църква, едната в Православната. А, ние те кръщенията не ги признаваме, трябва отново и ние да те кажа, викам, няма да ме кръщавате 100 пъти. Но на едно един велики четвъртък моята съседка, нали, тогава бойдисват яйцата и каза, искаш ли да си бойдиш с яйца, защото ми остана много боя тук. И аз казвам, искам, но некои, може да сети кой е той, ми внуши, остави няколко яйца, които не ги бойдисвай. Вземи сега едно яйце и го бойдиши червено, след това зелено, след това жълто, след това синьо. Да видиш какво ще излезе от това яйце. И аз го направих. И знаете ли какво стана яйцето? Черно. Яйцето стана черно. И аз се разбрах, че Святия Дух ми говори за водните кръщенета. Православната, в Баптистката, в Пенесятната, в Божия църква и яйцето ще стане черно. И тогава Святия Дух ме попита, от кое яйце ще излезне пиле? От белите. От белите яйца ще излезне пиле. Дето не са бойдисвани. Които не са се бойдисвани и не са приели тия баптизъм, методизъм и така нататък. Но аз се молих, Господи, кое от тия две кръщенета е верното? И сънувах сън, че се намирам на улица Черковна. Аз съм кръстен там, в църквата на улица Черковна, на 19 януари 1935 година е било кръстенето ми един месец и 4 дни след като съм се родил. Когато нали, там съм кръстен и чувам глас от небето, нали, това чувам, това казвам. Доктор Петър Иванов Цветанов. Може би е трябвало да следвам медицина, но по това време нямаше да ме приемат, защото в моята характеристика някои комунисти са написали, че баща ми е бивш офицер от царската армия. Баща ми е с основно образование, една лъжа и тая лъжа се е вървела винаги с мене. Бивш офицер от царската армия. И така, може би това ми е било призванието да стана доктор, нали, но Господ така е наредил. Така че аз признавам моето водно кръщане в Православната църква. Това го приемам, защото това ми е отговор от Бога. И когато го казах това на мои роднини, моя роднина Леля ми каза, знаеш ли какво стана на твоето кръщане? Когато те кръщаваха, имаше една жена в църквата и тя плачеше и аз отидах при нея и казвам, абе защо плачеш бе, кръщаваме дете бе, радвайте се, детен се кръщавам.
А ми плача, вика, от умиление Господ ми даде видение, докато кръщавахте това дете. И кръстника казва, свещеника пита, съединяваш ли го с Христа? Съединявам го с Христа. Съедини ли го с Христа? Съедини го с Христа. Изведнъж вика, Исус застана до купела. Застана до купела. Вие разбирате ли какво става, когато свещеникът те пита, отричаш ли се от Сатана? Отричам. Отрече ли се от Сатана? Отреко се. Съединяваш ли го с Христа? Съединявам го. Съедини ли го с Христа? Съедини го. И Господ приема, те приема и те записва в тая книга на вечния живот. Но има опасност, ако се отречеш от Христа, ако си засрамиш, че си християнин, за да угодиш на антихристите. И тук трябва да ви кажа, че имам няколко примера да внимаваме, защото това не е играчка. Исус като ги казва тия думи, те са 100% истина. Имах един колега, Любо, и аз заговорих с него, работеше в 6 септември, за вярата и той се разплака. Почна да плаче, ама със сълзи плаче. Мъж, здрав, педър, по-голем от мене. Какво бе, Любо, какво става бе? И аз съм християнин. Завърших педагогическия институт и малко преди да ме назначат за учител, ме изправиха пред комсомола или там къде е било и ми казаха, назначаваме те за учител само при едно условие, ако кажеш, че си християнин и си се заблудил. Искам да ви кажа, че брат Димитър Количев и брат Христо Количев и брат му, след завършването си на висшето образование, са били назначени по разпределение учители в Банско. И са били учители, може би, няколко месеца и са ги извикали там директора и в общината и са им казали, или няма да ходите на църква, или няма да бъдете учители. И те са отговорили, ние сме християни и не може да не ходим на църква. Ще ходим на църква. И са ги уволнили по това време. Защото има и днеска говоря, не, верно, имаше си свобода, свободата на религията, никой не ви закачаше. И той е мой колега, за да го назначат, му каза. Само каза, заблудил съм, назначаваме те и нямаш проблем. И вика, аз казах, че съм си заблудил и Господ се оттегли и чувствам тая празнота, не ми помага, в нищо не ми върви, каквото и да започна, всичко пропада, всичко пропада. И тогава се, нали, казах там, не се отричам, нали, не съм се заблудил, те веднага ме уволниха и където и да отида на работа, не ми върви, плача, моля се, обаче Господ не ме възстановя. Не ме възстановя. Моли се за мене и аз се моля за него. Не знам дали е жив Любо. Това е един случай. Другия случай е дойде едно момиче от провинцията. Също учителка. Дойде на бачуке на Полина Ливада, седна на първия и започна да плаче. Плака, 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 плака. Какво бе сестро? Какво бе сестро? Вие вярвате ли Бога? Християнка? Да, аз съм християнка, повярвах. Нали, Господ ме благослови, нали, осезателно чувствах присъствието на Святия Дух в живота ми. Щом викне Господи, чувствах, че Той е при мен. Каквото и да го помолех, Той ми отговаряше на молитва. Но аз съм учителка, когато дойде на власт правителството на Жан Виденов, извика ни директорката и каза, има заповед от Министерство на просветата, всички учители, които не са членове на партията, да бъдат съкратени. И аз знам, че ти си християнка,
ти си добра учителка, приготвила съм ти една молба, нали, да я подпишеш формално, за да може, ако проверят, да кажа, ето, тая, нали, госпожица е, госпожица, нали, вече не е другарка, е подала молба за членство в партията и да може, ако правят проверка, и аз разписах, вика, проповедта, моля да бъда приета за кандидат член на партията. В момента, когато подписах молбата, Святия Дух се отдръпна от мен. И сега плача, и се моля, и викам, няма резултат. Затова бъдете будни и внимавайте, да не би да угодиме на човек, на министър, на цар, на господар, да се отречеме от Господ Исус Христос и да си загубим спасението. Защото не е малко нещо от Твореца на Господара на Вселената да ти гласува доверие и ти да кажеш, чакай малко, Господи, защото трябва да стана член на партията или трябва да направя някаква далавера или нещо друго, но и чакай ме малко. Но слава на Бога, че има един, който може да отвори този печат. Ние ще видим тия 7 печата по-натам какво ще се случи при техното отваряне, нали, като четеме Библията. И пред старците стоеше агнец като заклан с 7 рога и 7 очи и това са, ето отговора, 7-те духове Божии, разпратени по цялата земя. Той дойде и взе книгата от десницата на Онова, който седеше на престола, и когато взе книгата, 4-те животни и 24 старци паднаха пред агнеца, държейки всеки от тях гусли, златни чаши пълни с тамян, които са молитвите на светиите. Това е символа на молитвите на светиите и хората ги е страх от тамян. Един ден влизаме с един брат от 50-та църква в Александър Невски и точно в момента, когато свещеника казаше там с... Той е покойник, брат Петър, нали? И той като побегна от тамяна и побегна към вратата, и аз го настигнах, брат Петър, и що бегаш? Бо от тамяна, бе, той ме кани. А нали знаеш приказката? Бягаш като дявол от тамян. Значи дяволите бегат от тамян. Какво е тамяна? Благоухание. И хората, като им замерише на тамян, някои протестанти вече, леле, това нещо, това е идолопоклонство. Никакво идолопоклонство, това е благоухание. Ето го, сравнявате, пише тук за тамяна, че молитвите на светиите са като благоухание пред Бога. Като тамян, като благоухание пред Бога. И има такова благоухание. Брат Димитър, ние се е случвало, когато бехме на Болина Ривада, изведнъж, ние сме двамата на Авона, няма нищо, изведнъж, около Авона започва едно благоухание. И той ме пита, брат Петре, усещаш ли го? Да, усещам. Какво означава това? На Авона има ангели. Те носят това благоухание. Така че не се плашете от това благоухание. Не се плашете. И не се плашете от тамяна. Какво от това? И нека да е писано, докато свет светува, докато има слънце и луна, ще се кади пред Господа. Някой премъдростните книги се намира, да. Ще се кади. И така, че не се плашите вие. Но да не кадиме на паметника на Съветската армия, извинявайте, ама може да кадиме там. Или да кадиме на тая тук в центъра на София. Каква е тая? А идол. Един от
строителите на тая от... Попитам, коя е тая сега богиня? Атина ли е? Нике ли е? Ми тая вика комбинация от няколко богини. Какви богини, бе? Никакви богини. Тая богината на смъртта. Но там не може да кадим, защото ако кадиме, ще разгневим Бога. Не може да кадиме. И какво правеха светиите в небето? Пееха нова песен, думайки, достоен си да вземеш книгата и да снемеш печата ти, защото ти бе заклан и със своята кръв ни изкупи за Бога от всяко коляно, език, народ и племе. Всяка дума тук има значение. Той, ако не беше никаква праведност, нищо не можеше да ни помогне да отидеме в небето. Освен неговата кръв, ние трябва да помним, че много скъпо сме купени с кръвта на Божия Син. И също така да помним, че има изкупени от всяко племе, език, народ, от всяко племе. И няма значение, няма значение кои сме, българи ли сме, роми ли сме, какви сме, нали? Аз съм му казал, повтарям го това, защото сега се надигат такива шовинистични настроения срещу ромите и турците. И някои, нали, проповядват, че патриотизъм и шовинизъм е едно и също нещо. Шовинизъм било на немски, а на български патриотизъм. Трябва да правим голема разлика. Разликата е огромна. Патриота обича собствения си народ и почита всички останали народи. Това е патриот. А шовинистът обича собствения народ и мрази всички останали. Това е разлика. Мрази всички останали. Само българи. Нали знаете, да не говорим какви вицови има. И все българин е отгоре. И все ние сме, и като македонците са още по-големи от нас. Нали чували сте? У Македония жито као дренки. Като го питаш, защо не седиш у Македония, ти дошъл в София, е па там камен или кеяден. Нали, а всичко в Македония, като да, жито той е като дренки, всичко е велико, всичко е велико. И ние сме така, ние сме велики. У всеки народ, племе, народ и език има наши родственици, наши роднини. Повтарям ги тия неща, защото са важни. Нали? Хората, които са родени в България, на територията на България, и са родени бащите и майките им на територията на България, те са граждани на Република България. По етност те не са българи, те може да са арменци, турци, роми, каквито и ще да са, но те са наши сънародници. Защо? Защото в нашата тая родина са се родили. Те са се родили тук, в тая родина, но може да са арменци. Но са наши народи и ние трябва да ги обичаме. А пък колко повече, ако па са християни. Тогава пък сме съвсем роднини, защото сме сродници, казва апостол Павел, обичайте се като сродници. Сестра Мария, така ли е? Да. Да се обичаме. Да. Обичайте се като сродници. И затова не се настроите враждебно. На роми, към роми, към турци. Ето, вие чухте, Дахил дойде тук. Какъв е? Християнин. Обикаля из България и проповядва на турците. На турците им говори на турски език за Исус. За Исус Христа и печели души за Христа. Една сестра от Перник ме покани от тех на обяд. Беха ни поканени в 50-та църква. Молихме си там, една стравеше и царено копца артроза. И тая жена ме покани и аз отидах
скромна женица, вдовица от ромите и тя казва, брат Петре, аз съм циганка, баща ми и майка ми са цигани, бабите и дедите ми са цигани, прабабите и прадедите ми са цигани, прабабите и прадедите ми, аз каква съм? Аз българка ли съм или съм циган? Викам, ти си българска циган. Защото има руски цигани, има такива романски цигани. Нали? Тогава ги наричаха цигани, сега са роми. Нали? Сега са роми. За да не е срамотно. Ама какво му е срамотното? Не се срамуй се. Направете така, че някой от вас има такива хора, които аз познавах. Роми в завод 6 септември. Роми, които работеха. Работеха и то здравата работа. И беха си устроили живота. Отидах в Кипър. Посетих много ромски семейства. Дъщерите им студентки. Организирани. Ма по два етажа къщи. Големи телевизори, всичко взаведено. Но майката и бащата работят. Работят и се късат от работа. И децата им учат. И утре. И няма никаква разлика. Не можеш да ги видиш дали е грък, дали е ром, дали е... Нали? Така трябва да стане и в България. И да не се срамуват от това, че са се родили. Кой би рома тая женица от Перник, че се е родила в такова семейство? Ами, Господ обича всички човеци. Малки и големи. И ние сме задължени да ги почитаме, уважаваме, защото нали, аз съм казал много пъти за мен, че мен съм е настроен цял живот да мразя турците и германците. От тия филми, по филмите, германците са врагове, те са жестоки, те са убийци, те са такива. И Господ ме прати 2-3 пъти да ходя, 3 пъти или 4 в Германия и видях, че това е пълна лъжа. Че те са абсолютно хора като нас. Хора като нас. Срещнах, нали, ходих в тая част, на турската част на Кипър, ходих на гости на турци. Около 30 души в един дом се събраха, говорих им за Исус. Посрещнаха ме, гощават ме. Хора като хора, човеци. Молихме си за една жена болна от рак, Бог е изцери. Томи после беше ходил и каза, она е жена, Бог е изцерил от рак, дето си се молил туркинята. Еми тя, Господ, защо е изцери? Защото я обича. Защото ги обича тия турци, защото ги обича тия роми, защото ги обича тия германци. И ние, ето, всеко племе, народ и език, и ако нека да си направи сметка, защото знам, ще кажете, да, ама турците са изстрели от земята едно село Раднево в Старозагорския окръг. Турците са избили в Батак толкова народ. Турците, турците, ама не са тия турци сега. Те са били някога и ние трябва да се молиме и това, което па ние сме правили. Па ние сме правили. Една сестра ми разказа и се отрича от наследствени клихове, може би оттам и като са проблемите ми, защото баща ми е бил учител в Гърция и са му казали да събере всички български деца. Български деца в града да ги събере в училището. И той ги е събрал. Всички български деца в училището. И на другия ден се оказало, че всички тия деца са били разстреляни. Всички български деца са били разстреляни. И той се е побъркал, този човек. Защото счита, че той е виновен. Че той е виновен. Нали? Е, какво да ги правим сега, гърци? Да ги мразиме. Да ги мразиме. Не трябва. То е минало. Ама и нашите, като са ходили в Гърция и на други места са правили порази. И нашите българи. И те да ни мразят. И затова дойде Исус. Да установи мир
на целия свят и да ни научи да обичаме ближния си. Дали е грък, дали е турчин, дали е арменец, дали е китаец, дали е руснак, дали е украинец, защото сега едни сме за украинците, а па други са за руснаците. Щом сте за руснаците, вие мразите украинците. А това е, какво беше, русофилството. Прочетах, не го прочетах, има един Антон, как се казва там по телевизията? Тодоров. Антон Тодоров, вика, ще ви прочета, вика, едно изказване на Димитър Благоев. Русофилството е психично заболяване. Димитър Благоев. Русофилството. Русофилите обичат руснаците и мразят украинците. Абе, не може да мразиш украинците, бе. Те са човеци. Бе. Обича само руснаци и всички останали са боклуци. Не може. Защо? Защото има руснаци добри. По принцип, нали, аз бех пък два пъти бех, Бог допусна да отида в бившия Съветски съюз, да бъда в Русия, да бъда и в Украина. Бех в Москва, бех в тогава Ленинград, бех и в Одеса. Одеса е Украина. Както ме посрещаха в Москва и в Ленинград, така ме посрещнаха и украинците в Одеса. Като чуха, че съм българ, о, българин! Та вечер си ни на гости. Ма чакай бе, как на гости? Качихаме в колата, отидахме пред един блок и на звънците. Тън, дрън, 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 звъни отгоре от балкона. Какво има? Имаме гост от България. Почнаха да отвори този апартамент и почнаха да идват хората там. Един носи едно, друго натрупаха една такава маса с ядене, а повод намериха да се съберат. А то през нощта вече, 12 часа, събудиха децата, ето такива деца дойдоха, имаме гост от България. Почнаха да свират там с гармошки, почнаха да играят, да танцуват. Голема веселба, че е дошъл човек от България. Такова посрещане никъде не съм го, освен в Македония, в Колешино, така ме посрещаха българите в Македония. Трябва да говорим истината, че в Колешино селото е българско, Струмица е българско населението и вика, ние сме българи, да ни бесат, да ни колят, ние сме си българи, макар че сме в Струмица и Колешино. И какво да правят тия руснаци и украинци сега? Да ги мразят, защото те се бият сега с руснаците. И те са лошите. Те са лоши. И какво са виновните? Намразих арабите по време на 6-дневната война, защото те воюваха с Израел. Аз бех обикнал израелтяните от това, от Библията. Нали? Законодателя, кой е великият законодател? Моисей. Бог даде на еврейския народ, избрател народ, та чрез този народ да се пръсне вярата за Бога по целия свят. И бех на страната на евреите и се молих евреите да победат, евреите да ги смажат. Даже се ядосвах на сър, когато казва се от три места сме араби, от четвърта е морето, започваме тотално унищожение на еврейската държава. И аз го слушам, викам, фараоне, Господ ще ти строши, ще те насмете, Господ ще те насмете, фараоне. Бех ги намразил, египтани, араби, то египтани. Бог ме прати в Египет. Оказаха, че египтаните хора като нас. Работим там в едно предприятие, имаше дефекти, бяха допуснали 7-8 мотокара, стартерите беха, може би беше и саботаж това, на всички беха дали на късо роторите, не може на роторите,
един нов стартер на след един месец ротора на Късо. И се налагаше да ги пренавиваме. И си говорех там с арабите. Интересно е, че малко знаех английски и те знаят малко английски и се разбирам. Обаче с англичани не мога да се разбера. Англичаните всичките думи ги сливат и нищо не разбирам. Аз тия с арабите една-две думи в изречението, като разбереш и си сещаш какво става. И ги питам, защо мразите евреите? А кой ги мрази? Защо се биете с тях? То беше по време на войната. Защо се биете? Вика ти, чуваш ли се какво говориш, бе? Идват, мобилизирате, качвате на камионите, обличате, дават ти автомати, викат, уния са ти врагове, стрели. Ако не стреляш, они отзад, те стрелят теб. Той те стреля теб. Та да не мислиш, вика, че ми е много, имам големо желание, вика, да отида и да умирам там, да се бия в пустината заради нашите управници. Народа иска да смаже еврейската държава. Народа ли иска? Народа не иска. Народа иска да живее в мир. Да се живее в мир. И разбрах, че тия хора, даже като разбраха, че съм християнин, не може да си представите с какво уважение се отнасяха към мен. Те са мюсюлмани. Християнин, месия. Аз не знаех от начало, че те са били вярващи, неформални мюсюлмани. Ама те са мюсюлмани и са си вярващи. И си знаят, ами Иса, Иса е син на Мариам. Ми Мариам е девица, тя не е тя, го е родила така и така. Така, нали, а ония не са християни, ония са терористи. А те уж заради исляма. Уж. А истинският мюсюлманин, той ще те разбере. Нали, и тия хора, как да ги мраза? Господи, прости ми, че аз съм ги мразил. Аз съм ги мразил и се оказа, че има и много християни. Там хората, запознах се с едно момче, Майер се казваше, и той е рабин. Обаче ме заведе в Евангелска църква. Точно на Цветница. И там на както са пейките тук, на всеки стол, на всяка пейка имаше по едно е толкова големо клонче, маслинаво, такава, не маслина, а квибека тия клони, палмово клонче и като излизат от църквата, всеки носи по едно клонче, поканени от техни гости, си клончето на масата. На гости ни четахме от Евангелието и каза, молете се за мене, имам един порок, моля ви се, моли си за мене. Майер казва и за какво да се моля. Пуша цигари, ама да не кажеш на роднините ми, а той е към 35 годишен. Крия се, вика, и от братите и сестрите се крия. Викам, нема да се криеш, а ще се молиш, Бог ще ти даде сили, не знам какво стана с Майер. Ето, християнина, аз викам египтяните. Египтяните ма се оказа, че 9 милиона християни има в Египет. 9 милиона, които изповядват, че са и християни. Християни. И скоро имаше съобщение, че 21 християни от коптите, тя е близка на православната църква, като коптите, нали, има си икони, олтар, както е при тях, но не са с тази цареградската патриаршия, а си имат другът патриаршия там. Не, пълни си. И 21 християни, тия джихадистите са им казали, отричате се от Христос и живеете. И нито един не се отрека. Разстреляли са ги и 21 души. Е, те са мои братя, бе хора. Как да мразя египтяните? Как да ги мразя? От всяко племе, народ и език ще ги виждаме. Скоро казаха, че Йон Кичо е починал. Еми, той е мой брат. Йон Кичо, нали знаете? Ще се молиме. Продължаваме какво да правим и ние. Ами да славиме Бога.
Както всяко племе, народ и език пеят песни и славят Бога, това трябва да правим и ние. Достоен си да вземеш книгата и да снемеш печатите, защото ти бе заклан и със своята кръв ни изкупи за Бога от всяко коляно, език, народ и племе. И ние четахме кога беше оня път или по-оня път, когато пееха свят, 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 Господ Бог Савот, земята е пълна с Божието Слово. Знаете ли, че това нещо в православната църква се пее? Точно това. Е, ама те пеят за учени песни, ама не има за учени, това го има тук в Библията. Тук го има в Библията. Свят, свят, Господ Бог Савот. Земята е пълна с Божията слава. И след това чува духа, гласа на ангела с висок глас. Достоен е закланият агнец да приеме силата и богатството, премъдростта и могъществото, честа, славата и благословението. И всяко създание на небето и на земята, под земята и в морето, и всичко, що е в тях, чувах да говори. На Оногова, който седи на престола и на агнеца, благословение, чест, слава и владичество во веки веков. Значи има живот на небето, има живот на земята, но има живот под земята и има живот в морето. Има живот в морето. И ние ще прочетем там, кога по-натам, че морето върна тия, които беха в морето, за да бъдат съдени. Земята, ада, аз вярвам, че ада е в земята. Ада е в земята. Некъде е в земята. Ада върна, морето върна и всички застанахме пред един голям, всички ще застанат пред един голям бял престол. Бялия престол и всички ще бъдат съдени по делата. Така трябва да прославяме и ние нашия Господ и Спасител, Агнецът, благословени, чест, слава и величие во веки веков. И отново е записан тук четирите животни, под животни разбираме животни, които пасат, ядат, но превода същества е правилно. Същества. Правилно е същества. И четирите животни казваха амин и 24-те старци паднаха и се поклони на живеещия в веки веков. Така че и ние трябва да падаме от време на време и да се кланяме на живеещият в веки веков. Православната църква го правят, но трябва да ви кажа, че на времето, когато Божия църква се събираха в дома на брат Борис, в коридора се събличахме, събувахме си обувките, всеки си имаше търлъци носи, власи търлъците, влиза вътре и коленичи на колене. И преди да започне службата, може би половин час, се молиме, като дойде един брат Борис или брат Павел Игнатов. Се молихме и Господ даваше видение, откровение, и на мене ми даваше видение, откровение. И имаше помазание и сила и хората. И тук същото ставаше, когато беше 84-та година, 82-та, 83-та, 84-та година, имаше големо присъствие и помазание. Молехме се за болни и това правихме по същия начин. Четеме една глава от Библията. Поговорим и почваме да се молим. И почвахме да се молим. Така ще направим и сега. Ако имате въпроси, ако има някой да допълни, може аз да не знам да отговоря на въпроса, който ще ми зададете,
Но може некои од вас да знае така, едни други казва, едни други. Един предлага псалом, други предлага хваление, друг предлага дали, от Евангелието, стих от Библията. Трети казва видение, четвърти има да говори на език, пети да тълкува и така всичко застава за общо назидание на, на тия, които се събираме. Защото ние говорим и некои, нали, казват, абе, брат Петре, по църквите говорене, но не виждаме действия, не виждаме да работим нещо за Господа. Знаете ли каква прекрасна работа има за Господа? Аз ви казах, обаче излезе само Панчо Вечук. Напишете си на един списък 200-300 души и почнете да се молите за тях. Нема по-големо добро от това да се молите за вашия съсед, Господ да го привлече и един ден да го видите в небето. Поради вашата застъпническа молитва. Обаче се молете повечко, нали? Кой ми каза, че вчера някой ми каза, не ми вървеше молитва, не ми върви молитвата и аз се отчаявам. Моя само се чувствам празен. Обаче като застанах на молитва около половин час, вика, и след това като дойде и като нападна благодат, еми трябва повечко да се помоля. Нали, не, Господи, благодаря ти, прости греховете ми, бъди с мен и тръгваш на работа. Аз застани сутрин половин час или един час на молитва и да видим, няма ли да има благодат. Ще дойде благодат. И няма по-добра работа от това, от да бъдеш ходатай за тоя народ. Вие се молите, той за 30, аз за 50, ти за 100, той за 50 души. И тоя народ, некои Господ ще почне да ги привлича. И като се молиме, ама те не искат, ама тоя иска, не иска, рано или късно ще започне, Господ ще почне да го привлича. По някакъв начин ще му даде шанс да се покая, да помисли. И така да бъдем като тия, които са на небето, от тук да се научиме да славиме Бога. Слава, чест, поклонение, владичество и така нататък. Да славим Бога. И да се научиме да обичаме всички човеци. Китайци, турци, роми, араби, арменци, гърци, сърби, нали? Да. Има предложение, защото стане въпрос за молитвата, утре има избор, да се молим за утрешния ден. Бог да избере тоя президент, който е минал от неговата воля. Ами, сестро, ако ме питаш с мене, ами аз съм искрен. Трябва да ти кажа, че нито единия ще ги ръководи, нито другия. Но да бъде Божията воля. Да бъде Божията воля. Защото и двамата са оплетени. Нали? Един е оплетен с едни, другия с други. И какво да ти кажа? Сега не мога да кажа, гласувай за това. Ме обажда ми сутринта едно момче от Велики Преслав. Брат Петре, да гласувам ли за той или за оня? Викам, това си е твой проблем. Но, ако един от там беше казал, аз съм християнин, нали, ако беше го казал, ще го гласувам за християнин. Защото знам. Но нито един я казва, че е християнин, нито други казва, че е. И затова, не мога да ви кажа, вие решавате. Освен това, не имам право днеска и събота за размисъл. Аз трябва да се моля за Радев и за Герджико. Боже, докарай ги до покаяне. Амин. Докарай ги двамата до покаяне. Амин. Стават християни. Не ни други да се, нали, да се клепат едни други, да се плюват едни други. И тия дете са в Народно събрание. Толкова енергия се изразходва в Народно събрание да се намерят грешките на другите и да ги оплюват. Ако тая енергия се употребява да си помагат, България ще цъпне. А те само търсят как да го плюят тоя или оня, да го плюят, да го направят на ни. А уж се борят, нали, за свобода. Аз ви казах на миналите избори какво Господ ми отговори.
При свят народ, свято правителство. При нечестив народ, нечестиво правителство. Това ще бъде. Зависи от народа. Ако народа се покае, Бог ще постави благословен. Ако народа е нечестив и краде, и лъже, и убива, няма да му постави свят президент, за да може утре народа да каже, абе аз крадох, лъжах, ама той президент е виновен. Не го ли прави българския народ? Ама той е виновен, Тодор Живков, за всичко. Ама той е виновен, Бойко Борисов. Ами той е виновен, щом некой е президент или къв ще да е, той е виновен. Намираме некой да е виновен. И тоя народ трябва да каже, аз съм виновен, аз съм виновен, ти си виновен, аз съм виновен, ние сме виновни. Ние защо? Защото вършим неправда. Вършим неправда. Искате мир, казва там. На 5-6 места има в Библията, пророците казват. Искате мир. Съдята съди за подкуп. Пророка пророкува за лъжа. Свещеника служи за пари. Нали? И княза изказва такива нечестиви похоти в душата. А казвате, искаме мир. Еми няма мир за нечестивите. Няма мир за нечестивите. Там е проблема. И много домове няма мир. И ми се обаждат по телефон. Ще се избиеме. Моля ти се, моли. Еми, какво да ви кажа? Пише тук, няма мир за нечестивите. Оттам идва проблем. Но ние сме длъжни, брат Христо е прав. Ние сте длъжни да се молим за управници. Господи, промени ги. Амин. Промени ги. Амин. Говорим на сън. В нощно видение. Може да промени царът и промени Навуходоносор. Промени ли го? Да. Прати го да пасе трева там. И после му го възстанови. Кир. Тия, нали, всички са в ръцете му. Цар, а това пророк Даниил каза. Бог поставя царе, Бог сваля царе. Бог поставя царе, Бог сваля царе. Бог поставя пастири, Бог сваля пастири. Ама когато ги поставя, каза Бог ги поставя. Когато ги сваля, не, свалиха ли, ние не сме виновни, а ни свалиха. Ама не, нема ни виновни. Щом слизаш, щом те свалят, значи Бог те сваля. Съгласявай се и признавай. Но трябва да се молиме, Господи, да бъде Тоя, който Ти си определил. Сега Бог го определил вече. Какво и да прави, сега той е Данчо от Велики Преслав, да дойда ли в София да гласувам за другаря Радев. Ми викам, това е твой проблем, ама оттам може да се гласуваш, къде ще идва част в София. За да дойде да гласува. Нека дойде, нека гласува, не го работа. И така имате право да гласувате за единия, за втория или не избирам никого. Нали? Има три. Сега идваше брат Тодор извън. Да не говорим за политика, защото да, е забранено. Просто по повод това, че в църквата има присъствие, няколко не са мои, но мои познати са имали видения за църквата. Едното от тях е, че е пълна с ангели. Че? Пълна с ангели. Тук има ангели. Че има ангели. Най-различни и по-големи, и по-малки. От те знаете, че са в голяма иерархия, различен брой, различни степени. От всички, може би, и тук, в това малко помещение. И ние да си даваме сметка, че не сме сами. Да. Това е много важно. Не сме сами, носим отговорност за всичко, което вършим тук. А и на други места, разбира се. Не само тук. И когато нашия ангел, всеки, аз вярвам, че всеки човек си има ангел. Нали, протестантите не го признават това, но аз го вярвам, че е така. Защото така казва Исус. Гледайте, не презрете некои от ние малките, защото техните ангели винаги гледат лицето на вашия небесен Отец. И когато ние презираме Христа или някой друг между нас тук, ние презираме Неговия ангел. А Неговия, нейният ангел
денонощно стои пред престола на Бога и се моли за Криси. И вика, Господи, смили се над Криси. Смили се над Криси. Затова вярвам, че има ангели. И всеки един, и когато ние направим нещо, което не е Божията воля в църквата, нашия ангел се засрамва. Yeah. И как да се застъпва пред Бога, когато ние правим неща, които не са редни. А нашия ангел да се радва, когато ние се молим. Аз вярвам, че това беше моя ангел, когато ме отровиха и аз умирах. Тогава Господ ми каза, застани на молитва цяла нощ. Цяла нощ на молитва. Аз не можех да хода. Не можех да хода, а не казвал съм ви. Трета градска ми казаха, ти си дюста балия, затова не мога да ходиш. А краката ми бяха оттекли. Аз съм дюста балия, няма да ме приемат казармата. Аз съм 2 години съм търчал там и съм тичал по баирите да търса къла, дето викат войните. И едвам ходих. И в това състояние ми казва, застани на молитва цяла нощ. И аз заставам на молитва и си мисля, сигурно тая нощ ще умра и сутринта сестра ми като дойде, ще ме намери на колене умрел. Обаче започнах да се моля и след 5-10-15 минути вече се изморява. И започнах да се подпирам. И така на леглото, после така на тая страна, изведнъж стаята се освети. От дясната страна виждам срещу мене един ангел застанал, аз вярвам, че това е мой ангел, на колене. Тялото му е така и така, той е застанал така. Тялото му е вертикално. И когато аз застанах така, започнах да не се изморявам, защото ние си въобразяваме, че така като кажем, а ние сме си изкривили една част от тялото, се натоварва повече. Но има нещо друго, което е по-важно от това. Тогава усетих и разбрах думите, които пише тук в Евангелието. И ангел от Господа му помагаше, когато той беше в молитва. Защото той ангел, който стоеше тук, от дясната ми страна и беше застанал така, от него идваше върху мене сила. И аз не знам как съм изкарал до 6 часа сутринта. И нали той само се яви светна и след това изчезна светлено. Аз вярвам, че той през цялото време бил там. И заедно с мене се е молил. Аз да оцелея. Нали? И аз съм сигурен, че тия, които ме отровиха, които стреляха по мен, които правиха тия опити да ме ликвидират, те са били абсолютно сигурно, че ме ликвидират. Yeah. Обаче, yeah. молитвата, ангела и аз чувам. Точно в 6 часа приближаваш до царя, искай най-добри неща. Искай най-добри неща. И аз се моля се, какво да искам, Господи? Ако искам мъдрост, няма да бъда по-мъдър от Соломон. Защото вече е имало един. Бог е казал, че той ще бъде най-мъдрият човек. А в Евангелието има повече от Соломон. Така че не искам мъдрост. Да искам знание, ако много знам, в много знание, казва Еклесиаст, идва мъка. Не знам какво мислих и накрая измислих. И към сетих се Господ. Искам където и да отида по света, ти да бъде с мене и аз да бъда с теб. Това ми е достатъчно. Ти да бъде с мене и аз да бъда с теб, Господ. Всеки от нас да бъде. Това ми е достатъчно. Това съм поискал и сега го искам. Господи, тук на земята и през вечността, да бъда с теб и ти да бъдеш с мен. Малко ли? И с нас. И вярвам, че ангелът е бил доволен. И тогава чух женски глас, нали, който ми каза, излизай.
излиди, ходиш, не ходиш, не ходиш, излиди на върка и аз започнах да излизам. Първия излизане отидах на 100 метра, второто отидах на половин километър и започнах да излизам в тогава парка на Свободата, сега Борисовата градина и лека по лека започнах да се възстановявам. Ето, села тук, той е пред вас жив и здрав. А тия, които се опитаха да ме ликвидират, като ме видят, бегат. Като куршуми, бягат. Господ да им прости, аз им прощавам, които са го направили. И Бог да им прости, които са се опитали по един или друг начин да ме зле поставят, да ме клеветят. Господ да им прости, не желая на никого злото, съжалявам за тия, които вече си отидаха, които са ми правили номера и тях. Аз им прощавам, но Господ казва, аз няма да им проста. Ти им прощаваш, но аз няма да им проста, защото са знаели какво правят и знаели какво говорят. Те са знаели какво правят. Нали? Тия, които се опитаха в Козлодуй, предполагам, че това са двама мъже. От Черпан дойдоха вечерта при мене на масата в ресторанта и казват: ако баща ми ми каже, не, ако партията ми каже да разстрелям баща ми и майка ми, ще ги разстрелям и няма да ми мигне око. Разбирате ли какви хора? Защо бе, момче? Защо ще разстреляш баща? Защото партията ще ми нареди. И какво е станала партията за него? Бог. Да, Бог е дивно. Викам, какво работи баща ти? Учителе. А кой те научи на такава верност към партията? Еми, баща ми. Баща ми ме научи. Баща ми е казал: сине, ако партията ти каже, разстреляй баща ти, стреляй без да ти мигне. Това са момчета, които са опитали да ме ликвидират. Бог да им прости. Ако имам, вика, власт, ми каза тогава, ще унищожа цялото население на Козлодуй. Викам, защо бе? Защото, вика Левски, Ботев е дошъл и те не са го посрещнали. Ама тия хора тук в Козлодуй нямат нищо общо с това, бе. Това са били и други хора, бе. Не. Не, Козлодуй трябва да бъде унищожен. И към е такива. Дали? И това е положението. Но на такива човеци, казва Господ, какво да ги прави? Да ги обичаме. Как да ги обичаме? Като се молим и за Тебе, Боже, докарай ги до покаяние. Господи, те не знаят какво правят. Те не знаят къде отидат. А и явно такива са и тия, които, нали, сега наскоро някой застреля баща си и майка си. Нали имаше преди няколко месеца. И така, да славиме Бога и сега да преминем към другата част. Ако имате въпроси и отговори, питайте. Ако ви вълнува нещо и се съмнявате, питайте, за да се изяснат нещата чрез Божието Слово. Нали ме разбирате? Не чрез това какво казва той пастир, он е пастир, защото трябва да говоря, съжалявам, че трябва да го кажа, но много хора казва, аз вярвам само на на Илия Миланов и на кой беше още един там, дето се моли за болни. Плавен Петров. Плавен Петров го слушах оня ден, проповядва с шапка и каза една глупост, че апостол Павел е наредил да се слагат покривки на главите, като това е предание. Това не е предание. Може да е Пламен Петров, може да е негово светещество патриарх. Ако каже нещо, което не е верно, трябва да говорите истината. Пламен е, това е лъжа. Защо? Защото го пише в посланието към коринтяните. Ако некой има Божия дух, или е пророк, трябва да разбере, че това е заповед от Господ, а не заповед от апостол Павел.
Защото аз съм слушал, искам да ме чуе. Защото ще бъде в небето джудже. Той ще бъде джудже в небето, въпреки царителните дарби. Защото искам да го знаете това. Когато 50-ния пастир каза, че покривките се отнасят само за Ориента, само за Ориента и за коринтяните, тогава аз сънувах сън, че в небето един хор пее: Христос възкресе из мертви, смерт и от смерт поправ. Женски хор, всичките с снежно-бели дрехи, с шевици тук, нали, едни сини и други червени, нали, така, българска шевица, и с бели кърпи. И двама ангели доведоха брата пастир и му казаха: пей, заедно с тези жени. Той: и не мога да пее. Пей! Той: не може. Донесаха му един акордеон и му служиха на свири. И той, като каза така ръцете си, оказа се, че няма пръски тук, само два пръска. Почна да свири нещо, но то нищо не излиза. Събуха му обувките и му сложиха акордеона на краката. Той почна да натиска, но само шум. И тогава, както си беше нормален човек, изведнъж стана: оп! И стана едно малко джудже с главата на пастир и тяло на дете. Това беше съня. И какво казва в Матея 5 глава Господ Исус Христос? Ако някой наруши една от най-малките мои заповеди и така научи човеците, ще се нарече най-малък Небесното царство. Ако тая, пламене, чуй ме, ти нарушаваш тая Божия заповед, жените да не се покриват, в небето ще бъдеш като ангел Дино. Джудже. Въпреки многото ти приказки, въпреки многото ти дар, не може да нарушаваме Божие слово, разберете ме. Който и да си, папа, патриарх, митрополит, какъв ще да си, не може това Слово Божие да се нарушава. Отстъпление. Какво говори апостол Павел към солунците? Ще дойде отстъплението и тогава ще се яви презряние, когато Господ ще убие с дъха на устата си. И затова ние трябва да го говорим, ама директно да им кажем. Защото един ден пламен ще каже: благодаря ти, че ти ме изобличи. А не, ама не, той ти, нали, това е брат пламен, не може да говориш така, ти го, не може да го клеветиш. Той сам себе си клевет. И за да унижи и да докаже, си сложи шапката на главата и проповяда с шапка. Че това немало значение. Това немало значение. Нема ли значение? И понеже аз говоря, жените се покриват, аз съм го казвал това. Една зима бех на спирката в Младост, ама беше много голема виелица. И аз се чакам, нали, да отида на работа в 6 часа сутринта, може да е било 5, защото може да съм бил първа смена, почвам от 6 часа работа. Бас туда и се моля. И съм с една шапка, така, Google или каква беше, и се моля, ама с шапка: Господи, моля ти се да стигна жив и здрав, пази ме на спирката, се моля. И като почна да бие една виелица и като ми гръмна шапката, я прати на 100 метра. Господи, прости ми, че се моля с шапка на главата. Тогава заграх. Защо ми духна шапката, Господи? След това още един път имах такъв пък сън на село, че съм обречен като офицер и съм застанал пред паметника на, не на съветската армия ми, нали, има на такива, на... загиналите от войната там, от Балканската война. И стоя там пред паметника и пак се моля, нали, в съна се моля: Господи, нещо говоря, и шапката ми пръкна и отиде на 100 метра. Нали, аз съм облечен като офицер, фуражката замина.
И в Съня Господ втори път ми пла, не може да се моли с шапка. И сега Пламен се моли с шапка. Да докаже, че няма никакво значение. Какво значи това? Какво значи? Това значи презрение на Божието Слово. Разбирате ли, жени, които не си покрият главите? Разберете, то няма никакво, косата не е за покривало. Косата не е за покривало. Косата превода е за облекло. Думата е облекло. Същата дума е употребена. А Петър беше гол, изскочи в морето и се облече. Употребена за облекло, облича се. На други места има за облекло, за облече се. Когато има една католическа светица, света Вероника, ако не се лъжа, тя е била девица и е била приятелка на един от тия римските полководци. Обаче повярва, повярва в Рим, повярва и тогава, когато той се връща и вече урежда сватбата, тя му казва, че тя е християнка и може да се ожени само за него, само ако се съгласи да приеме Господ Исус Христос и да се венчаят в църква. Да се венчаят. И тогава той се разгневява, почва да я пие, да я тормози, нарежда я да я заключат. На другия ден заповяда да я изкарат на публично поругание. Публичното поругание на човек го носят на една такава тарга, няколко души, 4 души войници, го носят то отгоре на таргата, вързане за един кол, чисто гол, и по него с яйца, скал и с мръсоти, да, на публично поругане. Обаче сутринта, когато отиват да я изкарат, нали, за да я изкарат там на публичното поругание, Господ е направил такава коса да и порасне, че цялата е била завита в коса. И тогава той се озлобява, нали, той е военачалник, и заповяда да я обезглават, нали, света Вероника. Но нашите тия жития на светите, мисля, че я нема, но в католически. Католиците също имат такъв жития на светите. Нали, там някои съм чел... Някои съвпадат. Там съм чел за тази пък дъщерята на унгарския крал, който също той е заповядал да я обезглава, той е бил езичник. На времето, нали, маджарския крал. Какво исках да ви кажа за косата? Косата е дадена за облекло на Ева, за да е топло. Нали? Да се завие с косата. А това покривало, което се говори, това е превода, е такъв, че, нали, е дадено косата и тогава, щом има коса. Добре, ама ако косата е дадена за покривало, не трябва да я подрезваш. Трябва да я направиш, както моите баби си оставаха косата да им расте на гърба и да я плитат на една толкова дълга плитка. Нали, или я връзват тук плитката, да не я пипа, да я подкаста или от тук се е постригала като момче. И така, от Ангел Динов съм се насърчавал от неговите проповеди, но това, което те говореха с Зарев, че това е само за коринтените и само за Ориента, един брат стана след това на бача Киро и каза: брати и сестри, искам да ви кажа истината. Словото Божие е еднакво задължително. За от полюса до екватора, за всички географски ширини и дължини. Така е. Този човек беше Фоти Янев. И Фоти Янев го ликвидирах. И Фоти Янев го ликвидирах и аз сънувах сън. София ще бъде наказана за смъртта на Фоти Янев. И сестра му Сик. И сестра му Сик. Затова внимавайте как слушате.
А и той, който дава съвет, и тая сестра, дето иска, нали, да се моля за нея, да отида у нея и така, тя е акушерка. А тя какво е правила през живота си? А тя като акушерка, какво е правила? И трябва да ви кажа това, което нали, отчита там. България дели първо место в Европейския съюз с Франция по аборти. Първо место в Европейския съюз. Може би в света е братския руски народ. А ние сме на първо место в Европа. 60% от децата са умъртвени в България. И ние викаме, Боже, ама ние сме много праведни, българите сме толкова добре. Как така не виждаш, че сме толкова праведни? Всички жени, които са правили аборти, трябва да изповядат греха си и да кажа, правила съм го, прости ми Господи, правила съм го, прости ми. Аз ви казвам за тези жени, които Бог ги цари, около 40 жени са изцелени от рак. Всички до една казаха, че са имали по 2-3, а една каза, че е имала 11 аборти. И Бог ги цари от рак. И цари от рак, когато изповядаш греха си и оздравяваш. Това е положението. Но, виновни са и мъжете. О, още нямаме апартамент, види са сега, няма, махай го и махай го, ама махай го. Какво правиш? Убиваш едно детенце. Нали? Въпроси и отговори. Имате ли, кажи Панчо? Значи... Няма да говори за изборите и за политика. Няма да говоря, съвсем друг е въпроса. Може да прозвучи малко глупаво, но... Тези, които са удавени, изядени от рибите, пострадали при пожари, такива, в които деца вика почти нищо не е останало, Бог ги възстановява и тях, нали? Е, възстановява ги, разбира. Чисто ще има ново тяло. Ново тяло. Ново небе. Тук е проблема на много хора, защото викат, абе нали виде къде ги фалихме, ама нали ги изгорихме. Сега брат Петко ми пита, абе, брат Петър, ние го кремирахме, баща ми, грах ли е? Еми, викам грах е, защото има един случай там. Цар Давид нарежда да се молят пророците, защо Израел е наказан. Защо губи войните, защо е наказан? И тогава Бог проговаря чрез пророците и казва, заради кръвнишкия род на Саул, който изгори костите на гаваонци. Заради изгарането на костите. Нали не е грех? А той наказва цяла нация, защото е горела костите на гавон. А освен това, Йосиф поръча на своите си, като ще дойде време, Бог да ви изведе от Египет, да не забравяте да вземете костите ми и да ги. Ама ние вика решихме сега този прах, нали, да го докараме в България и да го сложим там на местото, нали, на дядо ми в България. Донесете го, обаче, ако този прах стои в дома ви, имайте предвид, че ще имате проблеми. Ние имахме една сестра, която краси, която... Красили беше и други сестри. Една лекарка имаше от Бачо Киро, като нейният единствен син катастрофира. И те се му кремирали и си държат праха вкъщи. И се оплакват от демонични нападения. И Краси имаше такива откровения и се даваха в стихотворна форма, в ритъм. И тази Краси закъса много. И тя на леля и починала, кремирала и праха дома. Абе, погребете, абе, Бог казва да се върне там в земята, не да ви седи вкъщи, бе. Не да ви седи вкъщи. И затова, не знам, аз не можах да говоря, защото той е много... Един час без 5 минути ни беше разговора с брат Петко и каза специални поздрави на брат Христо, и брат Христо от време на време да му се обажда да си поговорят малко. И аз го разбирам. Той е там като в затвор. От едната страна лежи
майка му, другата сестра му. Парализирани лежат в такива специални легла, които, нали, може да се повдигат налево, надесно. И той, Горкия, се моли за тех. Да се молиме, молихме се, аз ги предложих, ще се молиме за тех. Господ да се смири на тех, да ги дигне, да ги изправи сестра му, и той е много по-млад от мене. Сестра му е много по-млада, Господ да ги съживи. Но не е редно. Сега, понеже питаш за този въпрос, Бог е, ние и от тук идвам спъването на хората, които е как може, нали, чета там един брат пастир е написал една книга за Господната трапеза, как може да вярвате, казва, че Исус е казал чашата с виното, това е моята кръв. Еми той още не беше умрал, еми още не беше си пролял кръвта, еми още не беше. Абе човече, чрез него всичко е сътворено, бе. Абе как може ти да се чудиш, че той го казва, който не пие моята кръв, нема дял с мен. Не, това е символ. А в същата книга по-надолу пише, той, Бог не работи с символи. А по-нагоре пише, това с символи. Е, така трябва. Но той е Бог, бе, как може да го направи? Ами, когато нямаше Адам, като нямаше Адам, Бог откъде взема кръв? Откъде взема кръвта? Служи в артерите и вените на Адам да има кръв. И той я направи. И той е Твореца на Вселената. По същия начин ще имаме нови тела, ще има нова земя, ще има ново небе. Как ще стане? А той е Творец, бе. Той казва да бъде това и то става. Да бъде това и то става. Ще облече духовете един вид. Ще ни облече в нова, нова плът, която не умира. Да. Исус казва, тогава некои и да иска да умре, няма да може. Няма да може да умре. И да иска, пак няма да умре. Не може. Бог сее се в тление, възкърсва в безсмъртие. И какво казва апостол? Ако Исус не е възкръснал. И ако няма възкресение. Празна е вашата вяра, празна е нашата проповед. Празна е проповедта ни, ако ние защо ходим на църква, ако не вярваме, че е възкръснен. И че ще има възкресение. Но брат Петър, нали виждаш вика къде ги пърдеме? Ние пърдеме това. Това. Но ние като си изрежеме ноктите и си острижеме, и пърлиме косата къде отива. Ма след това израства ли ни нова коса? Не израства. Бог може ли да направи? Може. Твоята душа да израсне нова коса, ново тяло. Ми може. То е... Ако ние не вярваме в сътворението, няма да може да вярваме по-натам. И рече Бог да бъде това. И то стана. И то става. Да се облече в плът. И се облича в плът. И се облича в плът. Така че, вярвайте го. Дали са го изяли рибите, това са ми го задавали на мен. Некой се удавил, рибите го изяли, ние сме човеци изяли тия риби и тия човеци умрели и как ще се върне? Вика, елементите, дето са матери, са тия елементи, бе, човече, бе. Тия елементи няма да са там. В един гроб, примерно. Това е материалистичното мислене. Да, да. Само материя трябва да има. В този гроб, който е погребан баща ми, там е погребан чичо ми, там е погребан дедо, там е погребан прадедо. Там сигурно и мен ще ме погребат, не знам къде, но и в деление на възкресението, тия на едно место от един гроб ще излезем 10 души. Не го мислете, че е така. То го говори, че ще се отворят. Нали, гробовете и ще и върна, морето върна тия, които са били в морето. Но има нещо и друго, че има един сатанист, който разказва, аз съм го чел, той не е сатанист, а един моряк,
Той един сатанист разказва, че има живот в дъно, вътре в морето. Там има бесове, там има морски бесове. И някакъв моряк се удавя. Паде, аз го четах някъде, той свидетелство, той моряк е българин, но е мюсулманин. И пада от палубата и се дави. И потъва, душата му излиза от тялото и потъва и отива някъде, душата му не излиза нагоре, отива надолу. И отива надолу, надолу, надолу и там го посрещат някакви такива духове и казват, той не е за тука. Той не е за тука. Върнете го обратно. И те го избутват на отгоре на морето. И моряците, може да сте го чели, моряците идват при капитана и казват, един наш другар е паднал в океана, да се върнем назад да го търсим. А вие луделите, къде ще го търсите назад, бе? Той си е заминал. Те се разбунтуват там, народ накарват капитана да се върнат, карат назад, откъде са минали и по едно време виждат един делфин, носи това техен човек. И той го разказва. Го връщат обратно. Има един също мюсулманин, който пък Бог го праща в небето и му казва, върни, отива до небето, нали, казвам, че гори в ада, ако не се покае, но иска да му служи. И той кажи какво да направя, върни се обратно и разказвай какво си видял. Така че некъде долу сатанистите твърдат, че има живот. И там са най-страшните сатанински, магиоснически бесове там в дълбините на морето. И те си правят там заклинания, как да излезнат, къде да отидат, какво да правят. Ние обаче ще кажем, магиоснически духове в името на Исус, напуснете телата на християните и отивайте там, където Бог ви определил място. Ако им определил място на бесовските духове, магиоснически там, в дъното на океана, да си върват там. Допълно брат Тодор, който каза, скоро имаха откровение, че тук това събрание има ангели, които изцеляват. Ами не ангели, които изцеляват, бе човек. Така ли каза? Ангели, които изцеляват. Ангели има присъствие, не ангели, които изцеляват. Така ми се каза, ангели, които изцеляват. На него му се бъде. На тебе ти се говори. Да, на мен ми се каза. А аз го допълвам, защото ми се каза, че има специализирани ангели. Така. Специализирани ангели на изцелението. Има такъв специален ангел, херовим се казва. Салатаил. Ангела на изцеление. Рафаил е другия, който е свързан с изцеление. Кой? Рафаил. Рафаил също. Ангел също. Арахангел. Кой е Арахангел? Серафим е херовим. Само казвам на кратичко. Значи това, което се казва. Свет народ. Свят народ, свято правителство. Свят народ, свят президент. Народът трябва да се покая, разберете. Не може, дай сега свети Иван Рилски да не стане президент. Аз съм го казвал. Представете си, че свети Иван Рилски стане президент. Да. А Васил Левски е министър на вътрешните работи. Пример. А? Пример. Пример. Ще оправи ли работата Левски? Левски ще има ли, ще го подкупат ли? Нема да го подкупат, ама такива хора. А те са си насложени по кабинетите Левски, за тех обаче далаверите си ги въртат. И пак Левски, Левски. Ама Левски има за гърба, те не го виждат. Те трябва да го сложат от сред. Дай не го преговорим, конкретно говоря. Народа съгреши. Моисей беше 4 дена при Господ да му даде заповед. Той се обърна и до поклонство. И той се връща и Господ му казва, отстрани се, аз всички ще го изтръгам, а от тебе ще направя нов народ. И тогава Моисей застана в
удочайся на молитва. Ликвидирай мене, а не народа. Сега аз казвам това, което съм чул и продължавам да повтарам. Аз чух от Господ 76-та година. 76-та година. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И вие знаете какво става сега по Дания, по тия, по други държави там, нали, решават, нали, бракове, мъж с мъж, жена с жена. Слава на Бога, че нашето са решили, нали, че това е биологическа даденост и ние не може, нали, да ги да я променя. Биологическа единица ражда жена, друг мъж. Бог да ги благослови, нашите управи. Нали, обаче това ще стане. Ще изтреба земята от това извратено и нечестиво поколение. Какво трябва да направи това поколение? Ами да се покае. И тогава аз попитах, а той глас беше като глас от много, тук го пише, като глас от много води, от небето гърми. И той като изгърмя, хората, които беха на спирката, по улиците, всичко пана на земята. Всичко падна на земята. И аз коленичех, дигнах ръце и Господи, какво да направим? Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с небесното царство. Ако некой доброволно от сърце сключи такъв мирен договор, ще бъде изцерен от всякаква болест. И от рака. От всякаква. COVID, не знам какво. И рак. Но ако го направи нормално, няма да бъде изцерен. Да се молят... Формално, да се молят хиляди християни за него, няма да бъде изцерен. Ето, за Виктор Вирчев се молиха хиляди християни. И ние се молиха. 450-50 църкви има в България. Всичките се молиха, Господ не го изцели. Защо? Защото не иска мирния договор. Не го интересува. Защото не се покаива. Защото не иска да се покая. Защото трябва да се изповяда греха. Трябва да се изповяда греховете. И Бог не го изцели. Въпреки, че толкова народ се моли. Аз се молих усърдно за него, защото го познавам. От Мъничък, аз съм израснал, познавам целия му род. Молих се за него. Няма и цели. Защо? Защото не иска да сключи мирен. Бог го е дал. И Бог иска този народ да се покае. И тоя мирен договор го получи генерал Шипков, генерал Михо Михов, Бойко Борисов и Михо Михов го прие. Един от генералите го прие. И неговата майка беше и царена от рак на челюстта. Сега не знам доколко Бойко го е приел, но е стигнал мирният договор до него. Ето, има причина, има основание. Бог иска човека да се покае. Мал ти си Бог, ти можеш и без да се покаева да спасиш България и всички да ни... Тук да стане рай в България. Нема да стане. Нема, разберете ме. Човека трябва да изповяда греха си и да остави греха. Това иска Господ. Защо? Защото не може ангелът Господен да отиде при един човек, който е затънал в грях, защото греха вони. Греха вони и той не може да докосне този човек. Не може. А той Господ прави премеждия, както брат Тодор каза. Сънища, видения, откровения, вижда и царения, вижда чудеса, вижда други. Да се замисли, да се замисли къде си тръгнал. А аз знам какво най-лесно. Ами, сина ми е, на фиги е сега сина ми. Той е израснал в църквата. Там се е родил в църквата. Баща му е дякон в църквата. И това момче сега е наркоман. И е напуснал дома си и е клошар. И те не знаят къде спи, къде ходи. И ние се молиме за него. Ама брат Петре, Бог може да го фане и да го
Върне обратно царя. Може, ама няма да го направи. Защо? Защото Мартин трябва да поиска да стане. Мартин трябва да каже, искам да се появя. Защото дойде в нашето събрание на Боля и на Живада Илия. Нали? Го помни. Наркоман. Наркоман, който беше здраво затънал в наркотиците. Неговия приятел умира от свърхдоза. Бащата на приятел му умира от свърхдоза. Наркоманите около него умират от свърхдоза. И тогава сестра му казва, отиди на Боли на Живада да намериш Петър Велев. Мисля, че от Калофер ли беше, от Котел. И той идва, сяда там, стои, много е срам и си излиза. И на втория път излезе на първия ред. Ние се помолихме, сега Иликата е свещеник в Правец. Ожени се за Мариана, има и ново вичинце Ани. Да са живи и здрави. Ето промянат. Има условие, разберете ме. Ама Бог може. А знам, че може. Бог може да духне и България да я немат. Бог може. Бог може, но Бог е поставил условие, от което няма да отстъпи, разберете ме. Бог няма да отстъпи от словото. Ама Боже, ти можеш да го изцелиш, без да се кае. Няма да го изцелиш. Трябва да си изповяда греховете. Аз съм свидетел. Казвам ви, ето той е. Нали Коста каза, че ги е броил около 40 души и царили от рак. Моята племеничка беше болна от рак. Нали? Тя подписа декларация. Отказвам се от лечение с химиотерапия, с лъчетерапия, от операция. Отказвам се от лечение, от което и дай... И професор Киров и каза, не може да се откажеш, защото баща ти утре ще ме съди мене и ще каже, абе ти, професоре, ти като видиш, че дъщеря ме е болна ура, защо не е лекова? Защо не е лекова? И тя казва, аз ще подпиша декларация. Подписа декларация, Господ ти и цели. 36 години беше здраво. Аз съм много подозирам, че Румяна е ликвидирах. Щом си дойде тук и си отиде. Живява 36 години в Африка и се прибра. Защо я ликвидираме? Защото те искат тия химиотерапии да върват милиардите, да се трупат. Трупат милиарди, милиони трупат от това лечение. Медицината. И искат, това искат. Но, кой иска да ви кажа? Румяна ми е племеница. Аз съм и Войчо. И казвам, Руми, трябва да бъдеш напълно искрен. Това прави ли? Прави. Това прави ли? Прави. Това прави ли? Прави. Това прави ли? Прави. Има ли нещо, което ти тормози, ти си го направил? Изповяда се пред Войчо си. Помолихме се, аз се молих за нея в дома и там. И тя само каза, стана. Какво стана? И царението. Усети го. Усети го. Без тая изповед няма да стане. Господи, ти можеш да изцелиш всички болни от рак. Няма да ги изцелиш. Разберете ме, няма да стане. Не си губете времето, защото ние така се молиме. Господи, изцели всички болни от коронавирус. Няма да ги изцели, разберете ме. Има условия. Покай се и тогава ще ти изцеля. Повярвай, защото най-важното е да повярваме на Божието Слово. Много малко внимание отделяме на думата вярвай. Аз си вярвам. Аз си вярвам. Али? Знаете, примерно с оная жена, дето един минал там по въжето над Ниагарския водопад и хората му казали, той е луд, той ще пане, ще загине, но една жена казвала, аз вярвам, че той ще мине по въжето и той минава. И след това взима една количка строителна и пита, вярвате ли, че ще мина по количката? И всички вече ви, вярваме, вярваме. Който вярва да се качи на количката, никой не иска да се качи. Тогава казват на жената, дето е казала, че вярва, че той ще мина. А ти, като вярваш, качи се и ти, а се кача, ама може да падна. Може и да падна. Значи тя казва, че вярва,
Ама тая вяра не ни спасява. Но трябва да ми е пълно доверие на това Божество. Пълно доверие на Бога, това, което е казано тук, че Той няма да се отклони. И това, като ви казвам, който наруши една от най-малките заповеди. А затова искам да му кажа на нашия Пламен там, брат Пламен. Ще бъдеш в небето като джудже, за това, че проповядат, че жените не трябва да се покрият. И че мъжете може да проповядат с шапки и да се молят. Защото ти нарушаваш една от най-малките заповеди. От най-малките заповеди. Не може да учиме хората да нарушават Божите заповеди. Господи, слава да има. И още по-страшно е, когато лукавия фане такъв човек, като Бенихим, като некой друг, и той почне да сее некоя зараза и некво отклонение от Библията. Не може да отклоняваме, не може да се отклоняваме. Моите уважения към всички брати и сестри, има такива начетени сестри, знаят, могат. Не мога да им кажа, качвай се на Бога. Нема да се съгласа. Никакъв случай. Защо? Защото Господ казва жената да мълчи. Той знае защо. Ако беше така, щеше да кажа. Пет апостоли и пет апостолки. Шест апостоли и шест апостолки. Да ги събере и да каже. Вие проповядвам. Всеки трябва да си знае мястото. Жените сте много подходящи за благовестителки. Абе, благовестете ви, водете души при Исус. Водете, говорете на хората. Да доведеш една душичка при Бога. Да доведеш една душичка, която е отчаяна, болна, в болницата или некъде. Да я доведеш при Бога. Или да й послужиш. Да й послужиш на такъв, който е сега болен, като роднините на Петко и двете се не могат да мръднат от легат. И отива там някаква сестра, обръща я, мие я, къпе я. Имаше една сестра на Бачо Киров, на времето, сега се сещам и казвам, Господи, ако в момента дойдеш, колко души ще вземеш? Двама, аз съм ви казал. А и двамата се разведе. А нашата преценка, а всички гледаха с презрение, защото те се разведе. А те не искаха да се разведе. А те двамата са готови за небето. Един друг път, Господи, тази вечер, ако дойдеш, колко души ще вземе? Е, тая жена, дето е до вратата. Само тя е готова. Само тя е една на Бачо Киров. Другите не са готови. И аз се заинтересувах от тая жена и питам там. Сестрите, а вие познавате ли тая жена? Ами да, тя редовно си идва тук, но е много смирена, мълчи си, скромна. Ама какво прави, какво работи? Ами това работи, но в свободното време отива при сестри, които са болни, които са тежко болни, отива, измива ги, изпира им дрехите, сготви им и си излиза. Делата, нали, не са важни. А Господ казва, че тя е готова. Една. Делата не са важни. Нали, аз ви четах Филипяните, научете ви тази 2, 8, 9 и 10. Научете го това. Нито една плът няма да спаси по дела, изискани от закона. Но Господ ни спасява, за да вършим дела, намерете го това. Защото вие ще чуете помвоните. И аз съм го чувал и постоянно гърмат там при лъгове. Не, ни една плът няма да се спаси по дела, изискани от закона. Никой няма да спаси с дела. Спасяваме се по милост, да, така е. Защото по благодат сте спасени чрез вярата и това не е от вас, Божий дар е. Не е от дела, за да не ви някой да се похвали. И върху тия два стиха се проповядва и се гърми и се говори, обаче следващия стих се мълчи. А следващия стих каза, защото негово творение сме ние, създадени в Христа Исуса за
добри дела. Не може да ги отделиме, бе, разберете. Што Бог е предназначил да върши. И некои казвали, съм слушал съм, че некои протестанти там в Германия, като напечатали Библии, посланието на Яко го служили накрая, защото там се пишело за дела. Еми, пише се за дела и тук пише за дела. Добри дела, които ние сме призвани да вършим. А доказателството, че сме спасени, са добрите дела, които вършим. Ако вършим зли дела, какви спасени, не сме спасени. Ако вършим зли дела. Не, Филипяните, Ефесяните. Втора глава, 8, 9 и 10. Но 8 и 9 масово се, цитира по амвоните. Защото по благодат сме спасени чрез вярата и това не от вас, а Божий дар е. Не е по дела, за да не би някой да се похвали. Това се цитира. А 10-я си се мълчи. Защото негово творение сме ние създадени в Христа Исуса за добри дела. За добри дела. И това означава, че ако сме негово творение, ако сме спасени и новородени, добрите дела трябва да следват. Така, има ли други въпроси или изказвания? Казвайте и питайте и може да се изкажете. Мисля така. Аз еди какво си мисля. Вие тук, брат Петри, се заблуждавате, но то не е така. А иначе. Изказвайте си, мислите да не би лукавия да почне да тържествува и да ни заблуди. Както каза, по хитрата измама на лукавия. Защото има хитра измама. Той е толкова хитър. Така, има ли друг? Кажи. Имаше една колежка, която ходеше и не имаше някакво... Ходеше, примерно, пътуват събота неделя и някакво... Адвентистка, сигурно. Не, не знам. Тя е православна. Наливаше някаква вода и тя каза, това е светена вода. И идваше и пръскаше всичките, както попа пръска с пицата. Как и това не го разбрах. Еми... Какво прави с... Просто с тази вода ни пръскаше всичките колешки. С светена вода? Нещо такова. Еми може, може да се ползва ръците, няма проблем. Има, вярвайте, че водата, която може да е осветена, може да е... Няма нищо страшно в това. Няма нищо лошо. Не се бойте. Ако го приемете с... Но това трябва да става доброволно. Не на сила да пръскате хората. Добре. Може ли ние да пиеме светена вода? Това е въпроса. Или да се ръсим със светена вода? Може. Може, разбира се. Може ли да бъдем покадени от свещеника да ни покади? Може, бе, не бойте се. Не бойте се, това е светена вода. Тая вода, как е светена? Ами, свещениците се молят на един казан с вода. Освети тая вода. Знаете ли какво казвам? Както Господи, ангела слизаше в Витезда и водата се освещаваше. И който първ влезеше във водата, се изцеляваше от тая осветена вода, от каквато и да е болест, така молиме те сега освети и тая вода. И какво казва Библията? Всичко се освещава чрез молитва. И тая вода е осветена. И какво се плаща? Да пиете от тая вода. А пиете, не бойте се. Това не беше светена вода. Ама чакай сега, има нещо друго. Чешмичка някакво да ви чу. Някакво другото, което е да ви... И чакай малко. Имаше една магиосница в Мирково. И тя имаше племенник Васко. И Васко казва. Моята леля взима едно шише с вода. И върху това е вода нещо... Говори на арабски. Ние вика сме турски цигани и знаем и турски, и цигански. Не е нито турски, нито цигански. Говори нещо на арабски, някакви заклинания. И казва, тая вода сега е осветена. Взимайте цялата църква, 50-та църква в Мирко да пие от тая вода. И ние пиеме. И като пиеме от тая вода, като ни заболят главите, ще ни се пръснат главите ви. Ама леля му е магиосница. Тя вода не е осветена. Тя е осквернена.
Разбрали ми си? Зависи кой освещава вода. А ти може да си вземеш и да кажеш. Понеже брат Петко каза, не пий кока-кола, кола е вредна, тя унищожава, не знам кола унищожава. Господи, освети, очисти тая кока-кола. Амин. И аз пия от кока-колата и тя е осветена. Амин. И аз някаква храна освети. Когато мен ме отровиха с метил, мен ме попитаха после, брате, брате, когато пи вишната, ти помоли се? Не се помолих, брат. Бех много жаден. Беше през жегата, през юли месец, бех много жаден да те почерпим една вишна. Пинах вишната и щех да падна да умра. А ако бех се помолил, Господи, освети, той е метил, освети, Господ щеше да го освети и ме опази все пак, защото обещал, ще изпиете нещо смъртоносно и то няма да ви навреди. То няма да ви навреди. Затова внимавайте кой и каква вода ви дава да пиете и не знаете откъде е тая вода. Откъде е тая вода? Ами тая е от еди коя си и врачка. Еми, не я пиете. Но църквата, православната църква, пиете спокойно. Не се притесняйте. А като отиваме, нали, на събора в Долно Камарци, аз съм го слушал от свещеник какво чете. Точно това чете. Както ангела слизаше, нали, в Витезда и освещаваше водата с неговото присъствие, сега твой ангел да слезе в тая вода, освети тая вода и всички, които пият от тая вода, да им бъдат здрави и царени. И хората се нареждат на опашка, той ги поръсва, пият от водата и който вярва, получава и царени. Сега, аз го свидетелствам тук, това е евангелска църква. Аз бех с 200 кръвно. На миналата година, по-миналата година, на 50-ти. Да. И не можех да дойде. И ми се обадиха от Долно Камарци. Викам, не мога, аз съм с 200 кръвно. Аз съм с... не мога да тръгна. Ще направя катастрофа. И тогава брат Светлин, Светлю, дойде, качи ме на колата, аз съм до него, главата ми бръмчи, поли ме главата. Аз отидах, службата беше минала, казана със светената вода стоеше и аз отидах, вземах на топи хубаво китката и се натопих си главата, така хубаво си натопих главата, целия във вода и кърното се нормализира. Отидах, премерих си кърното, 120 на 75. Браво! Аз съм го видел това с очите си и съм го изживял. Е тази светена вода, ама вие я презирате, ама аз получих и царени. Аз получих и царени на 50-ница, е там. Това 220 кръв. И от тогава 220 кръв не съм имал никога. Може да съм дигал до, нали, до 180. Е това се случи с мен на 50-ница преди 2 години. Не миналата, али миналата си бе. По-миналата. Аз те видей, брат Петър, си чуде, викам, защо па с кирката? Не може ли да се сипе с камчето? Защо не може и с камчето? Той беше забрал кирката там. Еме, той си свещеник. Не, забрал. Не, той се оставил. И също той с храната там. Те го казват курбан. Но то не е курбан смисъла на това, което турците правят. Защото мюсюлманите правят курбан жертва за грях. Това не е жертва за грях. Това е храна. Тия хора, които са скотовъдци, дават, подаряват една овца да се нахрани хората, да се нахранат и Бог да благослови стадото им, овцете им да са живи и здрави. И свещеника се моли с тая китка и с тая светана вода. Господи, благослови, освети тая храна. И тия, които ядат от тая храна, да им бъде за здраве, за изцелени, за благословени. О, ти, той е ял от курбана и той се е осквернил. А не се е осквернил, бе, не се плашите, бе. А това не е курбан за греховете ви. Това не е курбан за прошка на греховете. А това е дадено там, за да се нахранят хората, защото идват от селата, от другите села. Нали, некога не е имало като сега. Там манастирите би разкара
Некоја не имало бираскара околу манастира. Нали, сега бираскара, бирата, виното и пиенето јаден. И затоа се го правили. И тоа не се прави, не се плашите, не се плашите от тоа. Ао, ти си јал корван, ти си јал осквернено. Как ще осквернено? Там са принесени молитви, четено е това Слово Божие. Така, кажи се. Малко по-силно, че... Извинявам се, аз казах неправилно, че това е от осветена вода. Това е от някакво изворче лечебно, нали, в тяло. Да, от осветена вода. Затова ставаше. Просто аз казах... Ама аз пак не те чувам. Да, ела по-близо. По-близичко. Ела, много тихо говориш те. Да, да, да. А ставаше въпрос, че аз неправилно се изразих, без да искам да сгреших. Да. Значи не става въпрос, че е осветена вода, а от някакво изворче наливаше тя там вода по пътя. Не знам. А кои? Някаква лечебна вода. Някаква такава вода, която чешмичка, която... Която е лековита. Да, която е лековита. Може и да я пием. Ми, тя ни пръскаше с тая вода. А, то... За това ставаше вода. Ако извършите в името на някой светец, може, не знам. Има такива, как се казва тия? Аязм. Може да пиете от аязмото, не се притеснявайте. Там хиляди хора пият. Нема да се оскверните от тая вода. Но, сега, на Кръстова гора, добре, че ги поставяте тия въпроси, защото трябва да... Да не се плашиме, да се плашим от водата и от светена вода. Защото аз ви казвам, че има хора, които бегат от светената вода. На Кръстова гора има едно кладенче, което се вярва, че ако си миеш очите с тая вода и пиеш от тая вода, получаваш и царение или подобрение на зрението. И ние отидахме на Кръстова гора и голямата бойка, трябва да се молим за нея. А там една опашка от половин километър. Един и всеки носи по един съд, а това кладенче тече като рекийка, така тъничко, който е ходил, знае сигурно. И тя казва, един брат, моля ви се, възрастен е там, пуснете ми и те, добре, добре, айде минай. И тя напълни едно шише лимонадено и бехме си събрали там на едно место и вика, брат Петре, носа ти вода от кладенчето специално за тебе, защото виждам, че ти зрението ти е много намаляло, нали, с големи диоптри, чета с диоптри. И аз си намокрих очите, пих от това. Нали, говоря ви действителен случай. Пих от тая вода и викам, дайте ми нещо да прочета. То отворих това и започнах да чета. Може ли? Ами вяра. Еми, може. Ако го приемеш с вяра. Ако аз бех, абе аз се махил от тук с тая вода. Щеше ли да ми подадам? Ми няма. Ама той Господ. Ама Господ. Ама Господ, ето. Нали, аз съм ми казал, когато ме отробиха, аз си четех, нали, отведнъж на другата сутрин аз не можех да гледам. Трябваше с 5-6 диоптера да мога да гледам. И като отидах на очен лекар, той записа в картона. Необясними за възрастта изменения на кръвоносните съдове в овчните дъна. Запомни, какво е необясними? Те ме отробиха. Ме отробиха ми и аз спрех да ви. И тогава некои, нали, като се молехме тук, некои пастири, о, то Петър Велев, като има дарба на изцеление, що не си изцери очите? Що не си изцери очите? И слава на Бога, ето сега аз съм на през един месец, ако съм жив и здрав, навършвам, колко беше? 87 и почвам 88. И ето чета без очила. Нали, чета и с очила, но чета и без очила. А какво значи това? Тогава, когато отворих така да погледна, всичко се размазваше. Всичко се размазваше. И Господ дава. Дава и който вярва. Ето аз съм един от тия ви казвам. Аз получих там, получих подобрение на зрението. От това
шише, което Бойка ми го донесе. И аз пих от него и си намазах очите с вода. И съм го изживял. И съм го видял. Така че вярвайте ги на тия неща, но на тия неща, че има енергия и че има в дървото енергия, не ги вярвайте, фанали се там за дървото и стискат и нали сега от дървото ще излезне енергия и ще получим и изцеление. Господ е който изцерява. Какво направи той? Клюна, намаза му очите с кал на слепеца и му каза, иди се уми. Силуан. Ако слепеца не беше отишъл и не беше се умил, щеше ли да проблем? Не. Нямаше. Защо го правите? За да провери послушанието. И когато Господ каже нещо, направи това, за да оздравееш и ти не го правиш, няма да стане. Ама Бог може. Може, но няма да стане. Разберете го. Ако Бог е казал нещо и ние не искаме да го направим, няма да стане. И Бог е казал за българския народ. Всеки да се помири с брат си и да сключи мир с небесното цар. Ние няма да сключим мир, няма да проста на брат ни. Но ти, Бог, Господи, може да ме изцериш. Няма да ти изцери, запомнете ме. Няма да ви изцери. Трябва да простиш на брат ти. И тогава ще има изцерение. Добре, други въпроси има ли? Напреднах. Да се молим. Да, почваме да се молим, но тук дойдоха много бележки. Брати и сестри, преди един месец представих нужда за Вирсавея. Вирсавей, който беше в кома. Ама който? Която бе сестра? Да не е Вирсавея това е. Тя ли е ли е той? Момичето, което представихме за нужда, тук е на... Ама Вирсавея ли Вирсавея? А, жена? Да, жена е. Но тук пише, който беше. Да. Която беше в кома. Тя е излезнала от комата и е добре. Слава на Бога! Слава на Бога и за вашите молитви и подкрепа ние благодарим. Само докторите казват, че след такова операция хора не излизат от кома. Това при нас първи път. И това просто, това за нас, това лекарите се говорят. Да, да, да. Това за нас е чудо. Това лекарите го. Слава на Бога. Моля се за пълно възстановяване на сериозно изцеление на Вирсавея. Вирсавея. Продължаваме да се молим за Вирсавея. Брат, дай ми малко химикалка. Тая запишеме тук на твоя списък за по-такива спешни. Вирсавея. Добре, благодариме на Бога, че е излезнала от кома. Бог да я благослови и съвършенно да я изцери. Амин. Много ви моля да ме подкрепите в молитва за нашия внук. Иоанн. Лекарите са му дали диагноза. Разстройство от аутистичен спектър. Аутизъм. Аутизъм. Благодаря ви за подкрепата. Бог да ви благослови, сестра в Господа. Лекарът, момчето се казва Йоан. Ще се молиме за него. Аз ще ги препиша после на един списък и ще продължим да се молим за тия хора. И аз искам да ви кажа във връзка с това. За Йоан. Той е наш внук.
Той благодаря много за молитвите, брат Петър, и от вас, и от събранието, от всички брати и сестри. Когато се молихме преди две седмици, нали, тук за една дрешка облече, да. И беше много буйстваше така, да. Много крещеше, викаше, тича. Обаче след това спустисне, отихна така и вече ще продължим да се молим. Родителите, родителите по мирния договор. Брати и сестри, нека да се молиме за Явор, на който му предстои операция в понеделник, 22 ноември, от кожен тумор. Бог да му прости греховете и да го изцери напълно. Амин. Нали не е той Явор? Друг. А? Той. Покаяние за Игор, семейство Митеви, Спасови и Димови, за Мария, потвърждаване на вярата, съвършено изцеление, за Александър, нов дом, Ели, Димова, изцеление от епилепсия и паника така. Кошмари, стрес, високо кръвно. Кирил Кирилов, изцеление от остра левкемия. За България да се молим против задължителното вакциниране. Амин. За Александър, защита от атаки в съня, от вещици в село Дендра, вещици. Ами не може, ще се молиме, ама какво да правиме? Това задължително вакциниране, Господ да ги смъмре тия. Амин. Брати и сестри, подкрепете ме молитва Бог да разреши здравословните ми проблеми, сестра Верка, ето я тук. Тя си има, сестрата има проблеми. Искам Господ да увеличи зрението на дясното око и ще ми е подкрепа на лявото и изцерение на кръста и двете ми колена, сестра Цветанка. Амин. Брати и сестри, благодаря за брат ми Александър. По-добре е вече. Нека да продължим да се молим. Бог да му върне говора, да го изцери напълно. Благодаря на Бог, на брат Петър и тези брати и сестри, които се молиха за него. Бъдете благословени, сестра Джинка. На сестра Джинка, брати, знаете, получи инсулт. Слава на Бога, че е по-добре и за нея трябва да се молим. Скъпи брати, скъпи сестри, искам да благодаря на Бога, на вас за привилегията, че сте се молили за мен. Застъпническата молитва е мощно оръжие. Бог направи едно чудо за мен и семейството ми. Необикновен Бог, велик Бог, който върши и ще върши чудеса за неговите избрани. Слава! Амин! Това е благодарствено. Това е на сестрата, дето се молихме. Сестра Даня. Да, Таня. Тук се молихме три седмици. Ето я.
жива и здрава. Откуда е тук? Ето е вече ми знам. Списана жива и здрава. Слава на Бога, благодариме на Бога, да сте живи и здрави. Брати и сестри, много моля за вашата молитва. Имам възпаление около очите в продължение на година и половина. Лекарите се опитват да помогнат, но неуспешно. Но вярвам, че Бог е всесилен, всемогъщ и че Той може да направи всичко. Благодаря ви, сестра Сена. Господ да благослови сестра Сена и да й цари очите и... Понеже ставаше дума за лечение на очи, чувал съм, нали, че минералната вода на Княжево също помага за очите. Но тя, между другото, е много близка до дестилираната. И понеже ако се пие дестилирана вода, се очиства организъм от отровите и се подобрява и зрението. Но не трябва да се пие само такава вода. Нали? Трябва всякаква вода, за да имаме и минерали. За изцелението на Михаил, 11 годишен, има автоимунно заболяване от Христо. Автоимунно заболяване е демонично заболяване и трябва пълно покаяние на родителите. За покаяние на моят съпруг Щерян Радска. За покаяние на Станислав и Александър и тяхните семейства. Амин. Молете се, братя и сестри, на Господа Христа за сестра Виолета от Благоевград. Синът ти почина, Господа й утеши. Милост, Господи, милост за тия души, които си отиват. Да се помолим за тъщата ми, има болки по цялото тяло, казва се Иванка. Милост, Господи, за Иванка. Възстановяване на задължителното увеличение в вероучение в училищата и целение на кръвното ми и за Петър Чакъров. Амин. Молитва за Жулиета Александрова за изцеление на гърба и кръста й и за Румен Александров изцеление от цигарите. Това беше... това беха благодарствени. За работа на Ели Христо, Весела, Бойка и Мария. За работа на тия сестри и тоя брат. Бог да промисли за работа. Но трябва да търсят. Дома няма да дойдат да ги поканат. Да се помолиме за Мартин, за покаяние. Танимира. Имаме един, трима мартиновци. На пичето, синай, да не би да е той същия. За Весела и предстоящите операции да са... Да се помолим за предстоящите... предстоят и изследвания. Да се помолим за Весела, която се молихме и с разсеки Господ да я изцери. Лиляна Петрова, 85 години, Павлина, 65 години, сестра от София, 77 години. За здраве, сили, защита, спасение и изцерение. За Веско, за освобождаване от зависимост, баща му Илия и майка му Йоланта, за здраве, сили и изцерение. За Илия да се помолим, имам проблеми с простатата.
ще ходи на лекар, не знам какво ще правят там, но трябва да ви кажа, че брат Крум го оперираха му простата и сега е още по-зле. Моли ми се, там Димчо знае за Крум, нали? Не е добре, брат Сечо също оперираха го. Той е в болницата. Той каза, може би аз се оплаших и оттам се разболях. За Петър Чакъров, за милост, за сестра Христина, сестра Крушка, за сестра Петка от Добрич, здраве сили, защита, спасение на семейството. Брат Здравко, пълно изцеление след изгаряне трета степен, за брат Александър, защита и за изцеление на съпругата му Цецка. Брат Димитър от Бутенец, за Вуйчо му, изважда се... Ставата му си изважал. Бедрената става. Юли от Благоевград, брат, за утеха на позната сестра, погребала сина си, вече го прочетохме. Това тук и тия са мои, които ги предлагам. За брат Цветан, Цецо е в много тежко състояние в болницата, призна пред мен и каза, разболях се поради страх. Поради страх. Страх от COVID, страх от другите заболявания и сега е в много тежко състояние. Да се молим за Мариела, Мариола. По-добре изписали се ле, беше много здрав от COVID, сега си у дома, но за пълно изцеление. Да се молим за Фиданка, след операцията се чувства много отпаднала от Кюстендил. Знаете, Фиданка, която Бог е изцелил от цигари, от алкохол, от една молитва. За сестра Елия има проблеми с щитовидната жлеза, некое образование се е получило. Да се молим за нея, за брат Антонио, за малкия Теодор и за сестра Лили. Те ги е страх да ходят на църква и той е страх. Нали, всеки отговаря за себе си и той казва, нали, страх е да не би детето да се зарази от COVID, ако ходи на църква. Така, за Снежана, Йоанита и брат Петко, които са в Англия. Това е майката и сестрата на брат Петко, които са в много тежко състояние, на леглоса, нали, както обслужват ги, Господ да ги дигне, да може да се обслужват. Но COVID ли са? Ами мисля, че от COVID е започнало и до там са стигнали, а баща му е починал. Васил се казва. За Мартин, сина на сестра Фикия, това момче вървеше много добре, прекрасен християнин, хубаво момче, замина да учи в Америка и оттам се върна наркоман. И сега е станал клошар и не го знаят къде е. И ходи с клошарите, с наркоманите и нали, може да си представите да имате син, който да стигне до там. Отива в Америка и вижте какъв се е върнал там. Той дойде на Болина Ливада, помоли и казва, моля ви се, молете се, има много проблеми. Да се молиме, той е вързан. И е вързан с там, с дилъри, с не знам какви, много трудна работа. Но не е невъзможно. Да се молим и за Илия, това е бащата на брат Веско, има проблем с простатата. Господ, той ще ходи сигурно утре на лекар и естествено ще му предложат операция. Господ да е в контрол. Амин. Да се молим за Теодора и Мариана, неизрящите. Мариана е при майка си. Майка е по-добре и Мариана е по-добре. Не, не, Мариана. Майка е започнал. Оля? Теодора ма е при майка. Теодора е по-добре. Майка е започнала работа. Нали, знаете, че тя беше без работа, а баща е почина.
и то беше срив в този дом. Майка не работеше, баща е починал, но сега е започнала работа, не знам какво работи. Тя е зъболекарка по професия, но работи друга работа. Отказала се от тази професия, защото няма работа на село, там няма хората, зъбите не си правят зъби. Така, да се молим и за брат Димчо, да се махне тая болка в, отгоре върху главата му. Аз също си имам такива болки, нали, мисля, нали, може да се заблуждавам, че това са демонични сатанински атаки, Господ да ги пресече. Защото когато се молих за Димчо и за мене, за тия атаки казвам, магиоснически духове в името на Отца, Син и Святия Дух, ви заповядам да се махате от главите ни и да се върнете върху главите на магиосниците, усещам големо помазание и голяма сила. Значи трябва да се продължи. А и те да усетят тия магиосници, че ще им се върнат на главите. Защо? Това е според Словото Божие. Стрелите, които сте нажежили да се върнат на телата ви, пише в Библията. Един от пророците. Стрелите, магиосници, които сте нажежили да се върнат на главите ви. Да се забият в телата ви, така е точно написано в Библията. Да се молим за Петя, за брат Георги, за сестрата Менушка, за пълно изцеление на брат Георги, а за Петя Бог да я докосне, да я привлече към себе си, да повярва и тогава той е мощен и силен да я изцели. Иначе ние се молим за изцеление, но тя като не вярва не се получава. Да се молим за Мирослав за пълно изцеление, да се молим за сестрата Менушка и брат Панталей, за пълно изцеление. Да се молим за сестра Надежда от Костин Брод, двустранна бронхопневмония. По-добре, миналата събота се молихме, сега пак ще се молим за пълно изцеление. Да се молим за брат Павел и сестра Теодора и за сестра Вирсавия. Пак ще се молим. Това са прочетените. Бог ги знае, не дейте, после ми, ама ти пак ще се моли за мене, сега сме ги прочели, Господ ги знае и сега ще отида пред престола на благодата. Да се молиме за сестра Розалия и за нейната хубава дъщеричка, да я опази Господ, да крутува. Много са добри кротките душички. Кротките ще наследят земята. Молете се, моли се. Господи, помогни ми да бъда кротка, да се смирявам пред майка ми. Да обичам майка ми. Да не се налагам аз. Да не се налагам. И Господ ще действа. И ние ще се молим за Криси и за пълно Криси. Може ли за сестра Русица? Да, за ангели. Тя беше в болница, да се ликвидира това възпаление в ухото ѝ, защото все още не е ликвидирано. В ухото има възпаление. Ухото ѝ. На лекарите много така. Да, помагат. Помогнат, но все още не. Бог да помогне. И ще се молим за тия дрехи, да се изправиме и да се молим. Христина вижда мовчица. За кой? За Крис? За мовчица. А, да не е козле, а да бъде мовчица. А, хареса мовчиците. Да, това е добре. Господи, благодариме Ти, че имаме тая възможност, Отче, Свети и Праведни и Творец и Господар на Вселената, да идваме при Тебе в името и достоинството на Твоя единроден и възлюбен Син, който остави небето, остави славата и дойде да бъде унижаван, бит, разпънат на кръста и да умре за нас, за да може съвършено да спасяваш, Господи, Амин. И да бъдат избавени и спасявани хората, които предлагаме тук пред Теб. Амин.
тези души, които имената им прочетах, Господи, аз ги предлагам, Отче свати и правени, пред Твоя небесен престол и ги поставям на дъгата пред престола и вярвам, че те ще бъдат приемени като приети, като писмени моли за техното и царение и благословение. Молиме Те да разгледаш всеки един по-отделно, всяка една нужда по-отделно, да ги цариш, да ги помилваш, да ги благословиш, Господи, да ги спасиш. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те сега, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос, дойди. Ела между нас с Твоята армия от ангели. Алилуя. Ела между нас и посети ни свише отгоре. Амин. Посети ни и мени с Твоята сила от темето на главите ни, но пръстите на краката ни. И царявай, премахвай всяка болест и всяка немощ. Премахвай главоболия. И царявай очи. И царявай уши. Добравай зрението на тая сестра и на всички останали. Молиме Те и царявай кости и стави. И царявай сухожилия. И царявай бъбреци, премахвай камъни, пясъци в злъчката и бъбреците, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай генетали, и царявай простати, и цари простатата на брат Илия. Господи, утре ще бъде на контролен преглед, да няма нужда от операция, да се нормализира дейността на тая жлеза. И цари, молиме Те, сестра Елия, и цари щетовидната жлеза и на всички други сестри, които имат увеличени щетовидни жлези, и цари ги, нормализирай ги, Господи, нормализирай обмяната на веществата на всички нас. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи, помилвай ни, милвай ни, царявай ни, благославяй ни. Молиме Те, Господи Исусе, и царявай стомашни заболявания, премахвай язви, гастрити, колити, и царявай панкреаси, Господи, и царявай и душевни заболявания. Молиме Те за това детенце, Господи, което е атакувано от такъв дух. Развържи го, освободи го и цари го. Молиме Те, Господи, за брат Петко в Англия, за майка му и сестра му. Господи, вдигни ги. Вдигни ги от леглата, да може да се самообслужва. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Милост, Господи, за Мартин. Освободи го от този демон на клошарство, на наркомания, на тютюно пушене. Господи, развържи го от този дух на отчаяние, да се върне. Господи, неговата баба неделя си е преминала от този свят, той може би не знае, но тя е сънувала сън, че той стои на вратата и казва: не затваряйте вратата, рано или късно аз ще се върна. Помогни му да се върне, Господи. Помогни му да се върне от дома и благослови майка му, баща му, братята му, сестра му. Молиме Те за нашите родственици, нашите сестри, братя, роднини. Помилвай ги, Господи, привлечи ги към себе си. Молиме Те за сестра Цецка, и цари костите, ставите, и цари ухото ви. Молиме Те да може да се вижда нормално. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за тия брати и сестри. Миналата събота донесах един списък, но сестра Мария няма днеска, тя прибра списъка, но Ти го знаеш, Господи. Този списък е некъде там прибран от сестра Мария, но Ти знаеш целият списък. И ние Те молиме този списък да го представиш, Святи Душе, пред престола на Бога, и тия хора да бъдат докоснати, да бъдат спасени, да бъдат изцелени.
Слава да бъде на името ти. Молиме ти за брат Мирослав. Господи, не знаеме какво стана там с него, но ти го държ близко до себе. Молиме ти за Петя. Господи, привлечи я към себе си. Дай още един път откровение, видение, сън, обстоятелство, да може да повярва, да се обърне към теб, за да бъде спасена душата ѝ. Молиме ти за пълно изцеление главата на брат Димчо. Магиоснически духове, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядвам. Махнете се от главата на брат Димчо. Махайте се от тялото му, от душата му, от духа му, от дома му. И отивайте и се върнете на, и се върнете на главите на магиосниците, за да повярват и да се спасат и техните души. Господи, милост за сестра Розалия. Ти знаеш какво става в този дом, Господи. Моля те за защита. Моля ти за защита на сестра Розалия. Дух на самоубийство, в името на Отца, Сина и Светия Дух те връзвам и ти заповядвам да се махаш. Вън! Напускай, кричи! Напускай дома на сестра Розалия. Напускай, отивай там, където Бог ти е определил място. Не се докосвай до този дом. Махай се от този дом, дух на самоубийство. За мен има си дух на сила, любов, себевладение. Молиме те, Господи, за брат Георги, за съвършено изцеление на ръката му, съвършено изцеление на крака му. Господи, благослови го, помилва го, изцери го. Мило за брат Явор, Господи, изцери го. Престои му операция. Милост за сестра Верка. Благослови и помилва я. Милост за сестра Русица и другата Русица, за Наташа. Моля те и цари окото на Русица. Възстанови зрението й. Милост за Йонка. Милост, Господи, за домовете ни. Милост за брат Юли. Милост за тази сестра от Благоевград, която изпратила детето си и сина си, Господи, тежко е, но молиме те, утеши я. Душе святи, ние сме безполезни утешители, но ти си мощен и силен да я утешиш. Повилвай ни. Красимира е тук. Кой? Краси. Свали си маската да те види. На... Брат Явор, Явор, дъщерят. Красимира и Доротея. Тук ли е Доротея? Нема. Господи, молиме ти за Красимира. Докосния. Докосния. Влез в сърцето й. И изгони дима. И изгони всичко това, което е отдели от теб. Също те молим и за Доротея. Помилвай ги, благослови ги и цари ги да бъдат здрави и силни. Слава да бъде на името ти. Милост, Господи. Амин. За Яков. Промисли за Яков. Амин. Промисли за Давид. Амин. И за всички други брати и сестри, които искат да създадат семейства. Срещни ги, Заели. И други сестри и братя, за Цветелина и за другата Цветелина. Господи, помогни им. Помогни им да създадат християнски семейства, които да бъдат за пример. Слава да бъде на името ти. Благослови брат Панчо, брат Христо, брат Тодор и всички, брат Кирил и всички брата и сестри, които се намират на това място. Благослови тая сестра и накрая те молиме за вероучение, Господи. Невъзможното за човеците е възможно за Тебе. Господи, утре България ще избира президент и ние те молиме
да бъде избран тоя, когато, в когото ти благоволиш. Амин. Защото знаеме, че ти променяш сърца и вътрешности и от най-добрия можеш да направиш лош човек да допуснеш. И от най-лошия можеш да го промениш. Нека бъде избран той, който е по-подходящия за този народ. Смири се над народа ни. Амин. Молиме те отново и отново за тази коронавирус да не насилват хората и да не ги карат на сила да се вакцинират. Амин. Господи, защото знаеме, че колкото са полезни тия вакцини, толкова може да бъдат и вредни. Ако некой живее в грях. И затова те молиме, Господи, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда и демона на коронавирус да няма достъп до нас, до домовете ни, до родовете ни, до църквите ни, в името на Исус. Дух на коронавирус, напусни църквите на България. Амин. Напусни домовете ни. Амин. Отивай там, където Бог те определил място. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилвай ни. Амин. Сега искаме да ти се помолим. Отче святи и правени, молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията. И се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме, и го славиме, народно дай Сина, и който е говорил с пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, предлагаме тези дрехи да бъдат осветени от присъствието на Святия Божий Дух. Освети тези дрехи, Господи. Молиме те, освети
хората, които ще приемат тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата им, в името на Отца, Сина и Светия Дух, заповядваме на всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. И не се връщайте и не увреждайте други души. Амин. Пропуснах да кажа, пропуснах да те подсетя за незрящите младежи да се помогнат. А, попринцип, да. Е, ами само ни пече. Панчо, бързо и другия, кой беше. Не, другия Панчо. Казвай, брат, да не губи време. Тихо. Когато каза да ги поставим пред дъгата, поставим го пред дъгата пред престола, Билашки. Да, да. И дойде помазан. Най... Значи представени са пред дъгата, пред Божия престол. Брат Илия на баща му. Брат, аз това ще му пиша, но ще трябва да му казвам да го чуя. Значи виждам една чаша с вино. Какво? Чаша с вино. Вино. Червено. Ей, не трябва да пие вино. То е за простата ни ракия не вино. И вече аз си мисля, да не би трябва да вземе причастие. А, може и да а трябва. А аз го мисля. Та може и така да. Може и причастие. И като се молеше там нещо за отровите ми, така ми дойде. Да се молим. Неутрализира ли отровите от въздух, вода, вода и храна, които поемаме? И като се молим, той добре. И вас, Бог да... Амин. Бог да бъде. Бог да бъде. Добре, но ние трябва освен това, да не забравяме, когато пиеме и когато ядем, пак да се молим. Боже, благослови, освети, очисти водата, благослови, освети, но да не бъде така, нали, се сещаме, като вдотнеме вече и тогава. За Мартин. Значи той е също със семейство апостола е. Мартин. Апостол, да. Фикия се казва, аз се имам в интернет. Ами трябва не виждам човек, един свитък виждам, е толкова, така свитът е един като да речем някаква диплома или нещо такова, защото е шарено и навито и с една връзка. Ама не виждам кой го държи. Свит. Нещо свит. Не знам. Ами може да е сключил някакъв договор, де да го знае. Мир. Едно не е договор с врага. Да не е с врага. То той се... не е лесно. А. Доколко знам, той е станал будист. Вярва в прераждане. Станал е будист и ще се преражда сега. Да. Значи трябва за милост за него само това. Милост го. Сега съм споменен за молитва, брат Георги го споменен молитва. Той ще отиде, май. Нищо, той да се записва тук. Знаеш, мюсулманките как ходят, нали, от тук връзани, от тук връзани и само гълчи се виждат. А тия... Переджето. Мюсулманките, да. Да. Обаче цвета на това, което е вързано, е такъв цвет. И тук само, да кажем, е от тук до, тук две очи виждам. Мисля, че са женски очите. Така си мисля. Това виждам за брат Георги. А да не му правят нещо на неговата, тия женски очи ще трябва да... Да, за защита на брат Георги от мадьосица. А миналия път имаше, че едни мухи излезнаха от... От лицето. От лицето му, да. Ето да. Ето да е сега подушка. Когато пошла да ни благославиш? Е, моля ти за нея, аз съм си ги поръчал. Когато пошла да ни благославиш, брат Петре, да. Благослови това, благослови, ей ме заля, пак е на вълна. Ей, слава на Бога.
Дали имаше присъствие, помазани, а това присъствие идва от всемогъщия. Кога почна да говориш да няма достъп за коронавирусова мор 19? Да. До нас вълна пак. До домовете ни пак вълна. И като каза църквата, та вълна се дръпна. И като каза страната, вълната, аз не го почувствах. Не знам, това го казвам като... Ами, вися, ние се молим, обаче той за нас Бог ще ни пази, ама ако живееме в грях, няма да стане. Защото в църквата всеки хора идват. Какви хора идват, църквата зависи. И за дрехите, като се молиш, като закупа, значи отгоре видях един кръст. Средно голям кръст. Малко по-малко този, който е за тебе. Обърни се към нас, кръст. Моля ти се, след това не ми прави завъдъж, какво ще ми прави завъдъж? Не, обърни се към нас. Не, ме да се обърна към брата, който се говори да не е го... Добре, добре. Тук малко по-назам. Ела, това да давате. Значи виждам един кръст върху дрехите, който се така въртеше. После изчезна, като се молеше ти. После изчезна, пак се появи, като че ни почна да гори. Това виждам, брата. Хората, които са болни, носят някакъв кръст и те трябва да го предат този кръст на Господ Исус Христос. Да го занесат под ножито на кръста, да се покаят, да изповядат греховете си и нещата се оправят. А ако само разчитат на нашите молитви, те не се каят, не вярват, няма да стане. Тук ти няколко изречения, ако ми е да си казани, се да го прочета това. Добре. Прощай, брате. Това е така. В пясъчните дуни на Фландрия, това не знам, мисля, че е Холандия, Нидерландия. Не, това е Франция. Фландрия. Фландрия. Да. Се извисява голям дървен кръст с образа на Спасителя. На самия кръст ясно са издълбани, почернени, но не изчезнали от времето следни слова. Чуваш ли? Аз съм светлината на света, а вие не ме виждате. Аз съм пътят, а вие не вървите след мен. Аз съм истината, а вие не ми вярвате. Аз съм животът, а вие не ме желаете. Аз съм учителят, а вие не ме слушате. Аз съм господарят, а вие не ми се покорявате. Аз съм вашия Бог, а вие не ми се молите. Аз съм вашият най-добър приятел, а вие не ме обичате. Ако сте нещастни, то не винете мен. Не искам да кажа, че това е за всеки един от нас. По всеки го е, аз може да намирам се тук някъде. Да. Има го и отделни светии са казвали подобни, нали, такива откровения, че хората не го искат, а пък питат защо не ме изцеляваш, защото не ме искаш. Така, понеже през седмицата брат Петър ми се обади за Нора, че има проблеми. Аз искам да прочета виденията, които съм имал за нея, защото те се отнасят и за нас, за всички останали. Понеже това са нападения. Първото, което е, виждам една бронирана машина, по-малка от танк, казват им танкети. Тази танкета трябва човек да влезе, както и на мен ми беше дал видение, само че с танк. Да влезе, за да бъде брониран. Защото се търкаля огромно гиоле, но това гиоле се спрява в танкетата. И това гиоле... Това е опасност голяма. Еми, опасно е, някой обстрелва, някой я кълне, предполагам. И... Защо ще я кълне? Освен това, за усилване на молитвата, виждам един самолет, изтребител, стар, но не много стар, който тръгва да излиза. Обаче не можа да набере височина и кацна отново на пистата. След това една виждам рисунк младеж с кон. Коня не беше черен, по-скоро беше акцентирано на младежа. Ако имате младежието, както това момче, което е станало наркоман, молете се за такива хора. А пък след това видях баба прегърбена, с облечена в черно,
Вероятно магиосните. Вещица. Да, вещица, магиосните, някаква такава. След това виждам една група жени, облечени в национални носи, играят реченица. Първия ден нямах така прозрение за какво става въпрос, докато не дойде на следващия ден видение, в което Нора се движи в една моторница бяла, изправена в Лудуен. И ми се казва, че тези жени, които виждам, това трябва да са жени, които образуват домашна група, защото моторницата е малка. Ако беше кораб, щеше да е църква. А моторницата е малка и жените, понеже бяха само няколко, та това е домашна група. И след това виждам по-нов модел изтребител, който излетя и набра височина. И вчера имах едно не много ясно, но все пак ясно видение. Един автобус се движеше по пътя, обаче някак си криволичеше. Не знам защо. И накрая днес сутринта видях, че тя плува в морето. Имайте предвид къде проплувате, значи плува морето и къде плувате. Така е, морето е света, но доколкото аз я познавам, тя е далеч от света. Тя не я интересува нищо. Нито интересува слава, ни пари, ни богатства. Тя ходеше в домашна група при Ники, обаче след Ники почина внезапно, нали, от коронавирус, той беше як, едър, беше с големо самочувствие. Но и там има нещо подозрително, той има 6 деца, има, нали, Ники. И след като почина, тази група се разпадна и даже не са позволили на роднините му да присъстват на погребението. От Пирогов направо са го погребали. Ни са го видели, ни са го... Та, има нещо съмнително и там. И тая група се разпадна. Майка ѝ ходеше и тя ходеше с нея. Какво да ти кажа? Толкова много видения, човек се обърква. И аз, те сами, аз се объркам. Дали? А, въпрос. Трябва да ходи на църква, това е работата. Да ходи някъде на църква. Тя тук не иска да идва, притеснява се от нас. Викам, никой няма да те осъди, че не си идвала, никой няма да те обиди. Като не искаш, тук е по една сграда. Ако не искаш, та оди на бачка и ходи. Не може без църква, брат. Ограбва ни света. Колко и да не искаме, колко да не искаме, отиваме в магазините, с това се срещаш, с това се срещаш, съседите се срещаш, трябва да се ходи на църква. Защо? Еми, защото е тук го усетихме, преди малко се молиме, Бог ни докосва. Какво прави? Зареждане. Зареждане като акумулатор. Моя акумулатор като седи две седмици и вратите не могат да се затварят. Ослабнал ли са. А като отидат до село и се върна праз, вратите се заключат. И ние трябва да се зареждаме. Трябва да се ходи на църква. Не казвам тук. Ако идвате тук, добре дошли. Ама ходите където и да е, но ходете на църква. Не може християнец без да ходи на църква. Има такива отшелници, обаче не може да се сравняваш. Ти не може да се сравняваш. Те ядат корени, не ядат по цели седмици, пият само водичка. Не е за нас. И какво да кажа, не мога да ги изтълкувам тия толкова много видения. Нали, за този самолет разбирам, че самолетите са молитвите. Една молитва не се чува, но другата ще се чуе. Може да се молиш 5 минути и не те е чул го. Моли се 15 минути, тогава самолетът ще излети. Ето, така. Излетя, втория излетя. Казвай на там сега. Така, за Петя виждам черна котка. Какво виждаш? Черна котка. За котка. Петя. Да. Ей, дух е това. За Христина виждам обаче бяла овчица.
защото се молихме. Виждам бял птиц. Е... За бележките. Мъченица. Един бял гълъб катна в салона. Дойде и катна в салона. Мъченица. Хафе? Ти. Изцеляване на различни болести. На различни болести. Видях един военно-транспортен самолет, който се готви за излитане. Турбовитлов. От тия спартаните, те сега се върнаха от Испания, докараха болни дечица от COVID. За Цецка. Виждаме облечена в бяла престилка с бяла кърпа на главата. Така. Бяла престилка като медицинска сестра. И тя е била такава. За Димчо. Виждам го облечен като пожарникар. Миналия път видях само шлем в тоя. А сега вече е облечен и сега е цяло облечен като пожарникар с шлем. Държи маркуч и от тоя маркуч фърчи вода. Нещо гаси. Да гаси пожара. Да. За Доротея. Виждам един боксер, който прави тренировка. Явно трябва да се моли за защита. Не знам. За утрешния избор виждам предната част на автомобил, по-скоро стъклото. Обаче чистачките са спряли в горно положение, така. Те седат иначе надолу, а така са спрели нагоре и не се движат. Замъглена е видимостта. А? Замъглена е видимостта. Замъглена. Мъгла има, мъгла. И за дрехите виждам гори огън. Дрехите се освещават. Обаче хората да приемат, да се каят, да изповядат греховете си и тогава резултата идва.